Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме в Твоето свято име. Вярваме, че Ти си тук посред нас. Дошъл си да изпълни Своето обещание, че където двама и трима се съберат Твоето име, Ти ще бъдеш там. И Ти си тук, Господи. И тази вечер ние си спомним за Твоите страдания и за Твоята смърт. Помогни ни да си даваме сметка пред кого стоим, да си даваме сметка какво взимаме, Твоята свята кръв и Твоето пресвято тяло. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, че си погледнал милостиво към нас. Благодариме Ти, че си ни привлекал към себе си. Благодариме Ти, че ни си се открил. Благодариме Ти, че си ни простил греховете, че си ни очистил от всяка неправда и от всяка наследствена обремененост. Благодариме Ти, че унищожаваш всяка клетва, заклинание и проклятие, насочено срещу нас. Молиме Те да съсипеш делата на магиосници, окултисти, антихристи, лъжехристи, сатанисти. Съсипи делата им, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те да ръководиш това събрание. Молиме Те, помогни ни, Господи, да пееме, да говориме, да слушаме и с пълна сериозност да се отнасяме към това богослужение, на което Ти присъстваш и което Ти ръководиш чрез Святия Си Дух. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво на това мало събрание, на това мало стадо. Помилвай ни, благослови ни, с нас и в нас остани, Душе Святи, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Слава да бъде на името Ти. Амин. Сега искам да ви помоля, Панчо, директно се обръщам към Тебе, имам обаждане по телефона, Твоя глас и на Криси гласа се чува, имайте предвид, че ни слушат, може би около 10 000 души. Между които много са специалисти, музиканти, нали, познават музиката и викам, може ли толкова лошо да пеете, така да се влачите един след друг. И това, което те казват, е истина, защото преди няколко събрания, помните какъв сън имах, че Димитър Количев стои тук на авона и казва, пеете много неграмотно. Слушвайте себе, хора. Сега, Криси, гласа на Криси и гласа на Панчо се чува след като, нали, думите се изговорят. Не чуваш, Панчо, затова се въздържай. Моля те също и за сестра Верка, също. Ти си ги научила на Бачо Киро, както са песните, нали? И аз така съм ги научил. И понеже ако друг води цецка от Болина, там от тия Божия църква или Димчо, има малко разлика. Затова се вслушвайте, за да не се получава това провлачане накрая и хората ни слушат музиканти, специалисти, завършили консерватория и въпреки това казват, въпреки, нали, че пеете награмотно, предпочитаме да слушаме вашите песни. Защото тия песни, те са, освен това, и молитви. Те не са само песни, те са и молитви. И да ги пееме така с вдъхновение, едно, че пееме на Господ, не да мрънкаме за себе си. И така, Димчо, ако обича тук, не е Цецка и Цецка я нема, Димчо задава тон и вие се слушвайте. И понеже Панчо и Кристина са близко до тук до микрофоните, техните гласове, нали, се открояват и става лошо. Добре. Въздържайте. Кристина! Айде, почваме с 677.
Там она иде на Голгота. Айде да се изправим. Там она иде на Голгота. Христос биде раз нас. Между двамата злодейци, там Христос биде раз нас. Биен ми той тогава, там проля. Зарад мене и за тебе той кръвта си там проля. Зарад се вино взете прикован, скопие биде прободен в свещените ребра. Скопие биде прободен в свещените маки претърпя. Зарад мене и за тебе тежки маки претърпя. Що сме дали ни на него за нищо друго той не иска, са сърцето си да дам. Нищо друго той не иска, са сърцето си да дам. Може да седме и дал така. Кажете ви една песен. Моята песен. Коя? 501. Моята песен. 501. Не в красиви речи и молби. Не в красиви речи и молби, нито в песни е живота ми. Сам Исус живота вече не, всичко в тебе има мокри
Să-ți
Христа пред скърби и печал. Ще премина си прегради, ще премина си прегради, ще премина си прегради, ще достигна с него вечността. Кажете ви едно. Ами следващото тогава, 504, не се срамя да възвестя. Не се срамя да възвестя смъртта на своя спас и радостно да изявя той, що стори за нас. Сам Христос, сам Христос, мой живи, сам Христос навеки ме спаси. Чрез Христа обрака си слезна, навеки щастлив сега стана. И даде Духа свой. Сам Христос, сам Христос, моя Духа живи, сам Христос навеки ме спаси. Чрез Христа брака си звезда, навеки щастлив сега стана. Не се срамувам да търпя безчестие всеки ден. За спаса моего Христа Христос навеки мен спаси.
Через Христа проказ и знак, на веки щаси всега стана. Надежда та мива Христа не напразно зла. Той в борба за сас греха не оставя сам. Сам Христос, Сам Христос, моя духа живи, Сам Христос на веки ме спаси. Через Христа проказ и знак, на веки щастлив всега стана. За всичко, що те обещал, ще бъде верен. Той пази, що съм отдал, този славен ден. Сам Христос, Сам Христос, моя духа живи, Сам Христос на веки ме спаси. Через Христа врага извед знак, на веки щастлив сега стана. Така, ще нарушим малко реда. Место втора глава от първото послание, ще разгледаме втората глава от второто послание към солунците. Втора глава, второ послание. Второ послание, втора глава, защото е актуална, така да се каже. По-добре ми звучила и се очила, като се оправих очите и се очилата ми пречат. А колкото за пришествието на Господа нашего Исуса Христа и нашето събиране при Него, молим ви, братя, да се не поколебаете тъй скоро в мислите си, нито да дохождате в ужас, било чрез дух, било чрез слово или чрез послание, като че ли от нас изпратено, като уж настъпва вече Христовия ден. Никой да ви не прелъсти по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докле първом не дойде отстъплението и се не открие човекът на греха, синът на погибелта, който се противи и се превъзнасят на всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Не помните ли, че още когато бях при вас, ви говорих това? И сега знаете онова, що го задържа да се открие той в свое време. Тайната на беззаконието вече действа, само че тя няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа сега. Тогава и ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби. Тогава, чието явяване по действието на сатаната е с всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса и с всяко неправедно преластяване ония, които загиват, задето не са приели любовта на истината за свое спасение. И затова Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата,
та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а обикнали неправдата. Ние пък сме длъжни да благодарим на Бога винаги за вас, възлюблени от Господа братя, задето от начало Бог чрез освещение от духа и чрез вяра в истината ви избра за спасение, към което нещо ви и призва чрез нашето благовестие, за да придобиете славата на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, братя, стойте и дръжте преданията, които научихте било чрез наше слово, било чрез наше послание. А сам Господ наш Исус Христос и Бог и Отец наш, който ни възлюби чрез благодата си ни даде вечна утеха и блага надежда, да утеши сърцата ми и да ви утвърди във всяко слово и добро дело. Амин. Така, може да седне. Така, избързах напред, защото се появяват разни откровения, включително и на високо ниво, католическа църква, в други църкви, че 2001 година ще се яви Антихриста и Господ ще дойде 2001 година. Обаждат ми се мили братя, които ги уважавам, но нека ме чуят да и да запомнят това, че разпространяват неверни неща, неверни слухове. Миналата година ми се обадиха от Англия ли беше, вече се е родил Антихриста и това е зетя на Тръмп. Други се обаждат, Тръмп е самия Антихрист. Други, какъв Тръмп е? Путин е Антихрист. Всичките тия думи, които се изговорят от тия хора, са лъжа. И на кого почваме да служиме? И ми ги пращат на менете и аз да почна да лъжа. Запомнете това, което е казал Господ на апостолите, което е Божието Слово. Не е дадено вам, на върховните апостоли, на върховните апостоли, не на тоя брат и на оная сестричка. Не ви е дадено да знаете времената и годините, които Бог е положил в своя власт. Не може да знаете. И сега, съжалявам, един брат пастир от 50-та на църква на вратата ми каза: брат Петре, Исус каза, че и той не знае. Обаче като отишъл сега на небето, Бог Отец му е казал и сега той може да ти каже на тебе или на мен. Съгласни ли сте с него? Ма не е верно това. Дръжте Божието Слово и не се колебайте и не дейте да вервате на тия лъжи, не ставайте съучастници. Не ставайте се участници. Сега, във Ватикана имало специално излезнало някакво съобщение, че тая година 2001 Антихрист се разкрие и Исус идва. Ама не го вярвайте, може да е Ватикана, може да е патриарх, може да е папа, може да е пастир. Не го вярвайте, вярвайте на това, което Исус е казал. И тук апостола казва точно това. Да не се пък оплашите или да се некъв дух да ви излъже от дух, защото има и духове, които предсказватели казват до година Исус ще дойде или сега ще слагат печатите и сега постоянно ме питат по телефона: абе да си бил инжекция, та инжекция е била печата на Антихриста, абе какъв печат на Антихриста, бе, тя не е печат. Ако искаш си би, ако искаш не си би, ето аз не си би инжекция, защото вярвам, че коронавирус е демон. Аз го знам, че е демон. Аз съм го видял. Как е над главите на хората. Туна, тоя туна, он я отива и почва да го мачка. Ама за да отиде и за да дойде, значи аз трябва да му отворя вратичка. Али трябва да направя, трябва да му повярвам, трябва нещо да направя. И затова, било чрез дух, било чрез слово, било чрез откровение, било уж изпратено от, уж изпратено сега, а дали изпратено от Ватикана,
Тоя тие, които ми се обаждат, не са много сигурни. Нали? Сега аз, нека ми чуе брата от там, братска любов, нали щеше Тръм да стане президент. Какво стана? Не стана. Той пророк, който беше дошъл там в Родопите и каза, че Тръм ще стане президент, Бог е казал. Какъв е той? Лъже пророк. Ама руснаците били му направили там нещо, кибер атака, не знам кога и попречили. Еми, ако Бог е казал, може ли да му попречат? Ма не може да му попречат, бе, каже ли Господ нещо край? Той каже ли го край? Затова не ги вярвайте тия работи. Никой да ви не прелъсне по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докато първо не дойде отстъплението и не се открие човека на греха, синът на погибелта. Обърнете внимание, който се противи и се превъзнася над всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Кой е той дух? Духа на Антихриста. Който е против всякаква светиня. Нема да признае никаква светиня. Сега той ни върти нас и ни, нали, християните, виж и буддистите говорят за любов, за добро, и мухамеданите говорят за добро, и тия и они, и всички. Обаче ние пяхме тия песни за Исус, какво казва Той? Божието Слово, какво казват и тези песни? Няма спасение без Спасител. Няма спасение. Не може и без Спасител. Сам човек не може да спаси, колкото и да е велик, колкото и да знае, колкото и да е умен, не може да спаси. Трябва Спасител, който да му помогне и да извади. Нали? Казвал съм този пример. Един моряк, български моряк, пада от кораба в океана и кораба заминава. Кораба заминава. И той в океана плува и се изморява. И почва да се моли. Не е християнин. Мисля, че беше от Варна, варнанин. Чуле, че се молят някои християни във Варна, има такива, нали, почва да се моли. И изведнъж пристига един делфин, бута се под него, той го яхва делфина и почва да го води. Забелязва, че е паднал моряка, моряците викат на капитана, връщай кораба назад. Абе, вие луденица, какво ще връщам кораба назад, бе? Кой знае колко мили сме в океана сега, къде ще го намерим в този океан, вие имате някакъв. Абе, връщай назад кораба, откъде сме минали обратно. Връщат кораба обратно и по едно време гледат нашия сънародник яхнал този делфин и пристига. Пристига, издърпали го, качили го и той: Господи, жив си, имате Господи, жив си. Имаше ли нужда от Спасител? А ако не беше извикал, щеше да си замине. Даваха в... Значи този наш сънародник е разбрал, че има нужда от Спасител и че сам не може да спаси. И затова е извикал към Бога. Но имаше едно предаване за едно куче, кученце, хубаво, малко, рошаво, падна от един кораб, падна в океана. И те си тиха много, много късно. Кучето го нема. Ами сега и по едно време един делфин следва кораба. И кучето яхнало отгоре. Това е снимано. Това е снимано и кученцето отгоре. И като идва до палубата, слага си му цунката, кучето скача отгоре. Скача отгоре и делфина му прави така с крилото,
прави му така, и кучето с крачето му прави. Довиждане. И това кученце имаше нужда от спасител. Само щеше да го изядат акулите. И нашите ни изядат акулите, тия акули, дето са тук в света, ако ние не се хванеме здраво за нашия спасител. Извикайте, Господи спаси ме, Господи помилуй ме, па делфин ли ще прати, куче ли ще прати, човек ли ще прати, Господ знае какво да направи, за да те спаси. Господи спаси ме! Имаме нужда от спасител. И сега, първо трябва да дойде отстъплението. Дошло ли отстъплението? Вече идва. Белезите ги виждаме, забелязваме ги. Дошло е отстъплението. Имаше сега, говореха, нали, за вярата на българите на 24 май. Разни професори, специалисти и казват, днешната младеж, по-предните поколения имаха вярващи дядовци, имаха вярващи баби. И тия баби и тия дядовци предадоха вярата на внуците си. Сега тия баби и дядовци си отидаха. И тук там има някой възрастен човек, който помни баба си и дядо си, които са му говорили за Бога. А сега нито родителите им вярват, нито бабите, нито дядовци. Откъде да научат? Ами, Димитър Ярчев казва откъде. Откъде? От вероучението. Наложително е да се въведе вероучение в училищата. Народа загива. Народа ни загива. Трагедия сме. За съжаление, вярващи хора, вчера ми се обажда един брат, започнал да му говори някакъв дух, нали? И казва, аз съм Святия Дух, аз ще ръководя. Започва и сега, търси работа в рекламните агенции и лека по лека ще ти изпрата в Холивуд. Абе, брате, за там ли си ти, бе? Абе, ти за там ли си? Ти знаеш какво значи Холивуд? Какво казва Дейвид Улкерсън? Холивуд ще изгори, Холивуд ще потъне. Миналата година, помните ли какво гори в Америка? Холивуд. Калифорния. Те, Холивуд горешата. Защо ме? Защото това е грех, това е предният отряд на духа на Антихриста. И е пълно отстъпление. Пълно отстъпление. Но най-страшното е това, че тия, които не искат да знаят истината, кои са тия? Това са първо атеистите и материалистите. И те си измислят как, нали, да си обяснят някои неща. Живота на планетата е дошъл от една клетка, от една частица. Не може от една частица, трябва от две частици. Една мъжка частица, една женска. Не може. Навсякъде, ако погледнете по лицето на целия свят, живота произлиза от живот. Не може от мъртвата скала, от мъртвата природа да се яви едно семенце на едно цветенце, да кажем. И на това семенце да се нарисува там, ако то е примерно червено лале, то ще бъде червено. Ако е семе от жълто, ще бъде жълто. Ако е от розово, розово. То си носи своята наследствена обременност. Има ли разум в това семенце? Ама има, разбира се. От слепия случай завъртяло се и станало на себе и по-станало на цвете. Не може. Живота идва само от живот. Това са първите хора, които се заблуждават, са материалистите. И понеже те са упорити, и ние тук какво четеме, че Бог ще им прати дух на заблуда. Отначало фараона се заблуждаваш, фараона упорстваш, фараона отговаряше и не се покоряваш. И накрая Бог закорави сърцето на фараона. И накрая Бог ще закорави сърцата на тия материалисти
И те нема да могат и да поверват. Нема да могат. Защото той като го направи, нема да могат. И затова, какво ние трябва да правим? Какви са тие около нас християни, които се закоравяват? Ние виждаме какви са. С брат Димчо бехме в Русе и извикаха ни двама 50-ни пастири и ги нападат зли духове. Нощо време не могат да спат. Двама от 50-ната. Отидахме, свърши службата, много хубава служба с присъствие, с помазание, с говорене на езици, с тълкование, имаше тълкование и започваме. Но там един бивш сатанист искаше да говори с нас и те ни жалко, че ние този човек искаше да се покая. И той бил някакъв голям ранг сатанист и иска да се покая. И ние започнахме. И накрая стигнахме до братята и сестрите на Исус. И те и два от... А! Край! Убедени сме, твърдо сме убедени, че ги е родила майката на Исус. Пет дъщери и пет синове. Твърдо са убедени. Момчета, чакайте да ви покажем. Тук пише, там на Голгота стоеха и гледаха едни жени от Галилея, които го следваха и му служиха. Между тях беше Мария, майката на Яков и Йосия. Ето я бе, майката на Яков. Не, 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 това ние не го признаваме. И защо не го признаваме? Това Слово Божие. И до 2 часа с него сме се разправили с тех. Да, но, ей, повярвате, ще погинете ви. Абе, повярвайте. И накрая се убедихме, че Бог им закоравява сърцата. На тия двама пастири Бог им закорави сърцата. И баща им изговори едно лъжливо пророчество, че ние с Димчо по пътя ще скараме, че ще катастрофираме, че като се прибере Димчо ще скара с жена си. Нито се карахме с Димчо, нито катастрофирахме, нито той се кара с жена си. Какво е това? Лъже пророчество. И тримата са пастири в 50-та църква. Какво да кажем? И затова, като говорите с братя, сестри по този въпрос, един път, два пъти, трети път, отстранете се, защото Бог закоравява сърцата. Бог ги закоравява. И защо ги закоравява? За да погинат. Защо те не искат да слушат. Те не искат да го чуят, да го прочетеш, да видиш, ето тук пише. Ето тук пише. И не е само за това. Същото е и за квасния хляб, същото е и за други неща, които ги пише тук в Библията. Ние трябва да ги изпълняваме. Трябва да се изпълняваме. И Господ прави така, че те се закоравяват, но и Бог им праща дух на закоравяване, дух на заблуда, за да бъдат осъдени всички, които не обичаха истината. Те не обичат истината, те не искат да я чуят истината. Защо не искат да я чуят? Защото някой професор им е казал, че това е истината. Ние сме свидетели с него и в Пазарджик, там от Канада, в Пазарджик е дошла една пастирка и обикаля евангелските църкви и проповядва от Канада. И тя се смее, като й казваме, ей жено, ще отидеш в Пана. Аз съм твърдо убедена. Тя ме родила пет дъщери и пет синове. Иди се оправи с нея. Абе, ей, проповядваш еретичка. Какво? Аз да не съм еретичка. Еретичка си! Еретичка си! Какво да правим с нея повече? Ами нищо, просто да се отдръпнем. И тук идва едно семейство от Пазарджик. Те я познават. Тя ходеше от тях и им казах, не я пускайте в къщата си. До тука. До тука. Дали? И така, ето ги тия закоравявания. И Бог ги допуска, за да бъдат осъдени тия хора, които се закоравяват и не искат, не искат да слушат. Какво съдържа откриването на Антихриста? Тайната на беззаконието.
която действа. Тя действа тайно. Тя действа. Много ви се моля, не се увличайте и по политиката, защото без да се усетите, ще станете проводници на лъжата. Не ги знаете. Нито ги знам сега тия, дето щатите ги изобличават. Дали са така, дали не са. Дали па те не са прави, па уния ги нагласяват. Дали па те са против другите. Не взимайте страни. Моля ви се, не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Защото ще се заплетете по един или друг начин. Ще се заплетете без да се усетите. И без да се усетите, ще застанете на страната на лъжата. И тогава ще се чудите защо нещата в живота ви не върват. Няма да върват, защото сме застанали на страната на неправдата. И той е беззаконник, ние знаем какво ще стане. Господ ще го убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби. Ето ние виждаме, че във всички глави в посланията на апостол Павел към солунците, той постоянно намеква и говори и споменава за пришествието Христово. И тук също говори с блясъка на своето пришествие ще изтреби. Как действа тайната на беззаконието? Къде действа тая тайна на беззаконието? Къде действа? Действа в света, първо. На нас ни се струва, че е много жестоко от страна на апостол Яков, като ни казва прелюбодей, прелюбодейки. Не знаете ли, че приятелството със света е враг против Бога? Приятелството със света е враг против Бога. Има ли още някой от вас да е научил първия псалом? И кой от вас е научил първия псалом? Още някой. Защото беше само... А, ето, още един има. И ти го научи. Добре. Какво казва първия псалом? Не отивай. В събранието на нечестивите. Там ще те хване тоя нечестив дух. Не стой в пътя на грешните. Там ще те хване духа на греха. Не седи в събранието на развратителите. В другия превод е на присмивателите. Там ще те хване такъв присмивателски и развратителски дух. И така Господ като ни предупреждава да стоим на страна от тия неща, Той го прави за нас, за да може да ни опази. Защото ще стане много тежко състоянието, колкото по-наближава идването на този дух на Антихриста. Нали, очаква се в целия свят да настане бъркотия. Да настане бъркотия. И тя ще стане. И я виждате, Исус го казва, не го казвам аз, народ против народ. Ще настане народ против народ, българи против българи, нали, гърци против гърци, турци против турци, беларуси против беларуси, едни срещу други, ще се бият, ще се мразат. И то настава. Защо? Защото идва такъв дух. И всеки мисли, че е прав. И той мисли, че е прав. И че той като дойде на власт, той ще оправи света. А то още повече се обръка. Нали? Нема да стане. Но благодариме на Бога и трябва да кажем истината. Нали, аз съм ви казвал два пъти за тая конвенция Истанбулската. Благодариме на Бога на тия двама българи, които се заинтересуваха, които разровиха и които разкриха на правителството, на управниците, какво представлява тая конвенция. Капан. Капан, зад който
България се връзва и вече в някои страни и държави той е капан е задействал. В Италия, в други страни говориме за венчавката на мъж с мъж. Нали, вие знаете, тук идва една сестра, майката на Марко, и Марко се обажда от Холандия. Майко, омъжих се. Сина и се омъжил. Разбирате ли какво става? Какво е това? Содом! Содом и Гомор! И тази конвенция, кой я пише? Содомисти. Содомисти я пишат. Кой ще я пише? Може ли един порядан човек да пише такъв закон? Да се женат жена с жена и мъж с мъж. И да осиновяват деца. Ето го отстъплението. И то напредва, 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 напредва. Искам тук да ви предупреда, че има майчици, Бог да ги благослови, вярващи, с които съм разговарял, и те са на мнение, за да не стане съна им обратен, да си има любовница. Да си има любовница, за да не би да стане обратен. Ами като си има любовница, къв е? Ами блудник. Ми блудник. И то вярващи, сестри. Ама той по-добре да си има, нали, една приятелка, една любовница, отколко да стане обратен. И тия учения на тая конвенция, че така се раждали. Така ли са се родили в Содом и Гомор? И знаете Божия гняв, какво стана с тях. И така ще се открие беззаконник. И ще се открият беззаконниците. И те сами не само се открият, ами се афишират се. Те се афишират. И Антихрист ще дойде с всякакво неправедно преластяване. Преластяване, запомнете това. Това му честно още говорихме половин час. Той е брат Георги. Моля ти се за мене, Святия Дух ме ръководи, че аз ще стана голем артист, ще отида в Холивуд, не знам какво. Не е Святия Дух, моето момче. Не е Святия, сигурен, ама сигурен си. Ама сигурен съм, ето това е превластяване. Какво те превластява? Славата, парите, богатствата, секса, хубавите момичета или момчета. Един светия е казал, не знам кой беше, цитират го там по православната телевизия. Понеже дявола не може да убеди хората, че ада е много добро, приятно място, не може да ги убеди, тогава той е направил пътищата към ада много съблазнителни и добри. Просперитет, финансовия просперитет, славата на велик евангелизатор, славата на еди какво си, или нещо от този род. И пътищата към ада са много съблазнителни и преластителни. И кои преластяват, какво казва тук апостола? Ония, които загиват. Ония, които загиват. И аз съм се подавал на тия внушения, че един път човек новороден, той е осиновен, той е дете на Бога и не има опасност да отпадне. Но това не е вярно. Има много стихове в Библията, които говорят, че може да отпадне. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него и той се отклонява за погибел. Отклонява се за погибел. Който се отклони, отклонява се за погибел. Исус говори на много места. Гледайте да влезнете през тесните врата. Защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат. Ще искат да влезнат.
Но, какво? Панчо, какво следва? Не чува. А? Не чува. Не чува. Не чува. Е, чува мармурици на ум си, но и бу-бу-бу-бу, така се чува. Брат Христо, какво следва? За кое? За това, което казах. Кои ще отидат погибел? Ами, които са закоравени. А? Закоравените. Закоравените. От Бога. Ами, жалко е, че може би такова ми е говоренето. Без благодат, без помазание. За да спите и да дремете тук, значи или пък не ви вълнува това. Не ви вълнува проблема, кои ще отпаднат и кои ще пропаднат. Нали? Гледайте. Псалом 119:11 стих. Сърцето си опази словото си, за да не ти съгреша. Кой? 119, по протестантски аз ги знам. 119:11 стих казва, сърцето си опази словото ти си, товато ти, за да не ти се грешава. И тогава няма опасност. И няма опасност. Обаче има опасност, защото тук ние четем. Бог ще им прати действие на заблуда. Бог ще им прати действие. Не Сатана. Сатана няма да им прати Бог. Бог ще им прати действие на заблуда. Защо? За да повярват на лъжата. Бог ще го направи да повярват на лъжата. Да повярват на лъжата. Та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а са обикнали по някакъв начин са обикнали неправдата. Знаете ли колко християни обичат неправдата? Обичат неправдата. А ние трябва да благодарим на Бога винаги. Възлюблени братя, защото отначало Бог чрез освещението от Духа и чрез вяра в истината ни е избрал за какво? За какво ни е избрал Господ? За спасение. За спасение и вечен живот. Той ни е избрал. Той ни е избрал и Той иска да устоим до край. Да опази вярата. Към което спасение ни призва чрез благовестието, за да придобиете славата на Господ Исус Христос. Ние не си даваме сметка каква слава ще имат тия, които устоят до край. Блаженни и свети ония, които участват в първото възкресение. Блажен и свят он е човек, който участва в първото възкресение. За него се отнася. На ум не е имало на човек, око не е видяло и ухо не е чуло това, което Бог е приготвил за тия, които го обичат. Но кои го обичат? Ония, които пазят неговите заповеди. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. А те не са тежки да обичаме Бога и ближния както себе си. И тъй, братя, стойте и държте здраво. Какво да държим? Преданията. Протестантите са против преданията. Ние не приемаме преданията. Ние приемаме само Словото Божие. Не всички. Но повечето
протестантски богослови казва, ние преданията не ги приемаме. А тук апостолът казва, дръжте здраво преданията. Дръжте ги тия предания. Които сте научени преданията, било чрез наше слово, било чрез наше послание. Ето тия послания ни водят към тия предания. И сам Господ наш Исус Христос и Бог и Отец наш, който ни възлюби, чрез благодата си ни даде вечна утеха и блага надежда, който ни възлюби. Защо ни възлюби? Отец ми ви обича, казва Исус. И не само чрез моето име, но и сами да му поискате, ще ви даде, което търсите, ако наистина обичаме Неговия Син. Чрез благодата си ни даде вечна утеха и блага надежда. Ни даде блага надежда. Това, което аз видях на дъгата пред тронната зала, тия, които казват, че са ходили в небето, трябва да знаят, че пред тронната зала няма врата, както казва Робърт Лиардън. Тронната зала била затворена, заключена и там един ангел не го пуснал, защото Светата Троица в момента имали съвещание. Това е една лъжа на Робърт Лиардън. Никакво съвещание. Отец, Син и Святия Дух са едно. Не може да има съвещание. Също е и това, което някои говорят и казват, когато говориш на език, Святия Дух казва тайни на Бога. Не може да има тайни между Святия Дух и Бога. Не може да има тайни. Твоя Дух, Твоя Дух говори тайни на Святия Дух. Или на Бога, или на Исус. Твоя Дух на човека говори тия тайни. Заповядай, добре дошла, радваме се да те видиме. Да си по-здрава и по-здрава. И да оздравееш. Ами, не знам какво става с Темирушка, с виното. Какво стана там? Марето тук ли е? Очакваме. А? Очакваме. Очакваме? Да. Да, добре. И така завършва тази глава, да бъдем бодри, да бъдем внимателни, да не се подаваме на никакво внушение на съблазните на дявола, защото това няма да стане, докато не се открие синът на погибелта, когато Господ ще убие с дъха на устата си. Искам да благодаря на Бога. В неделя бех в Долно Камарци и там един мой приятел Христо казал на съседите, като дойде Петър Велев, моля ви се, кажете му да дойде да ме посети, защото съм много зле. Отидах по тех, той седеше там на терасата. Заболяло го е коляното. Направили са му една операция. 1000 и колко, каза да не сгреша, но над 1000 и нещо лева. Но не сполучлива. Втора операция за 5000 лева. И така коляното му имаше там рехабилитатор. Дойде той впоследствие. Нали, поговорихме си за вярата. Аз съм му говорил преди много години. Беше жива съпругата му. Но когато неговата съпруга почина, аз не съм знаел, той сега ми казва, че тя е
имала бучка на гърдата, от тая бучка на гърдата е получила и разсейки по черния дроб и така нататък. И е починала, той се е съвлазнил и се е отклонил от вярата и е решил, че Господ е постъпил жестоко с него и се е отдръпнал от вярата, но сега, когато е закъсал, ме извика да се молим за него. И в това време пристигна и рехабилитатора и казва, че неговото семейство ни гледат редовно, гледат редовно нашите предавания, неговата съпруга е вярваща и той има проблеми, той е болен. Е, тук има места, е, тук, тук си, ред, цел, ред. Направихме отричане по мирния договор, молихме се. Молихме се и аз си тръгнах. Но, когато прекрачих прага на портата, външната порта, изведнъж усетих едно много жестоко нападение, разтреперах се, започнаха да изтиват краката ми, ръцете ми, премерих си кърното 220 на 90, след половин час го премерих пак 220 на 90, не мърда. Затоплих се, загрях се и това го знам от брат Георги Секо, ми е казвал, когато се чувстваш, че ти е студено, хапни малко сланина, пушена сланина. И аз едно парченце, колкото пръста ми, хапна го и веднага си затоплиха и краката и ръцете ми. Оправих се, на другия ден се прибрах и сутринта във вторник, като ставам, паднах до леглото. Толкова ме заболе крака, левия крак, че все едно ми забиват пирон в крака. И тогава усетих какво Господ е издържал там на... Те са му забили не един, а четири пирона. А мен само го чувствам, че ми забива пирона, ама ако се забива продължително, може да си дадем свет какво ще е и какво чудо е. И тогава, това във вторник, обадих се на брат Патриков, да не мога да отида, не можех да хода, тръгвам с левия крак напред. Преди да го огъна, веднага с другия отивам до него, така. Иначе, ако го изправя, страшни болки. Не мога да отида, цял ден бех така. Обади ми се сестра Фиданка от Кюстендил. Казах там да се молят в Кюстендил за мене. Моли ми се брат Тодор Патриков на Точна гара. И така, легнах си вече, като лежа, не ме боли нищо. Стъпали, край. Страшна бол. И в среда ставам, и към сега сигурно ще ми заболи крака. Ставам, стъпвам, нищо не ме боли. Скачам на крака, рипам, скачам, нищо няма. Изчезна. Разбирам, че това е било нападение. И се сещам, че точно там, на портата, със същия този лев крак ритнах чувалчето гипс, което беха ми изпратили магьосниците да ми гипсират крака. Нали, с лъжливото откровение, че съм си чупил крака. И тогава аз го изживях на времето преди доста години, значи 84-та година, тук си събирахме, тя идваше тук, тая магьосница от Мирково. Погледнах крака си във влака,
Осочих го и казах, магиоснически душе, в името на Исус, вън от крака ми и болката. Оп, изтече и изчезна. И сега, как да не ги вярваме, защото другара майор Николов, Румен Николов каза, ха, ти вярваш ли магиосници? Вие вярвате ли магиосници? Вие на магиосници не вярваме, но вярваме на Библията, която казва. Какво казва Библията? Бог е против магиосници, които правят радостни хора да се натъжават и живи хора да умират, което Той не иска. И затова им е определил участа в огненото езеро, ако не се покаят. И ние като ги изобличаваме и правим добро, правим им добро. Но те дали ще се покаят, зависи. Ако не се покаят, накрая ще стане това, което прочетахме. Тогава Бог ще им прати дух на заблуда и ще ги закорави, за да бъдат осъдени. Магиосниците ще бъдат осъдени, ако не се покаят. Те ще се закорабят, защото искат да се налагат. И така благодаря на Бога, че стоя жив и здрав пред вас, нали? Нормално се, кръвното се нормализира, колената са добре, оправиха се, но сънувах сестра Маргарита, да, сестра Маргарита, същата, че на някакъв хълм е издигнат един голям кръст. Той кръст беше около 3 метра. На дясното рамо на кръста е стъпила сестра Маргарита, а на лявото рамо е стъпил един мъж, облечен в черен костюм. Изведнъж сестра Маргарита се навежда назад, изхвърля се и прави задно салто. И когато се приземяваше на земята, малко се наклони на лявата страна и не се приземи много правилно и падна на лявата страна и си нарани лявото рамо. Другия мъж също направи същото салто, скочи назад, но стъпи здраво на краката си. Стъпи здраво на краката си. Не знам какво означава това, този сън. Разсъждавайте вие. Това е кръст. Нали, кръста е спасение, страдание. Не знаеме какво означава. Така че, ако има някой, му се дава откровение, какво означава този сън, нека да разсъждаваме. Когато се събирате, казва апостола, един има видение, друг сън, друг откровение, казвайте друг псалом, казвайте за взаимно засърчение, когато един я говори, другите разсъждавайте. Разсъждавайте. Може ли послава съм да кажа? Кажи. Нали там казва, че антихрист Сатана се превъзнася в храма. Ще седне в храма, няма да признае никакъв Бог, никакво божество. Да. Така. И той говори за храма. Аз в друга имам предвид, не че е откровение си, а че трябва да има храм, за да седне антихриста в храма. Много е близко времето. Да. Сега, доколко е верно, не знам. Някой ми изпрати снимки, там се вижда и джамията, вижда се и хълма, там се правят такива сондажи и на руски ми го е пратил един руснат, голяма брада, обяснява, че започват сондажите и определено вече започва строежа на третия храм.
А идването, построяването на третия храм, какво значи? Значи, че Антихрист ще дойде и ще седне в този храм и ще каже: аз съм Месият и ще настане Евтиния. Сега обаче една страница обади, че отишла да си купи нещо. Какво беше? Забравих. Нали, аз ви разказах, че отивам да си купа хляб, но хляба свърши и казвам: дайте ми една кифла, една баничка и един тутмарик. Но те ми дават е толкова малки парченца. Колкото е това GSM-а? Едно, две, три парчета. И аз им давам 10 лева, като мисля, че трябва да ми върнат. А той казва: малко е, още. И вада от джоба такива по 51 лев, една шепа, слагам ги. И той казва: с тия пари може да си купиш само един дезодорант. Аз не съм купувал дезодоранти, но попитах колко струват, 3-4 лева. Това означава, че нещо ще стане с икономиката в целия свят. Не, сестрата ми се обади и ми каза какво отишла да си купи и когато е дала парите, те са казали: о, много малко пари. Нещо не си спомням, кашкавал ли, сирене ли, малко сирене да си купих, още пари давай. Такова време ще дойде сега и ще се обърка целия свят, така считат някои свети. И накрая ще се появи един, който ще каже: аз ще оправя работата. И така пишат светиите, ще настане Евтиния. Ще не стане Евтиния, която ще бъде зло за невярващите хора, защото ще ги докара до морално растление. Когато има много пари и когато може да се билне и да се вършат грехове, те няма да се удържат. А човек може да живее и с много малко. Дали сега като чуваме за сега това момче ми се обажда, викам: ти що не работиш тук? Къде си отишъл в Холандия? А, да работя тук за колко? За 1000 лева. Е, малко ли са 1000? Малко съм. Ама там в Холандия дават 2000 и отгоре. Ама там си дава здравето, бе. Там си дава здравето. А как по-дакаве ние пенсионерите, които трябва да живее с 300 лева, сега той е мой приятел, дето се 30 години е работил като булдозерист в Кремиковци. Знаете колко е заплатам? 130 лева. Ма как бе? Ма това не е верно бе, Ице. А бе, верно е бе, Петър. 130 лева. Къде е тази справедливост? Каква е тази демокрация? 30 години булдозерист да рови там и земята, да диша отровите и накрая. Викам, тя една чистачка взима по-голема заплата от тебе. И взима. Ето я справедливостта. И този дух на Антихриста ще настане Евтиния. И хората ще се зарадват. И ще почнат да вилнеят и да грешат. И тогава ще дойдат двамата Божии пророци да го изобличат. И като го изобличат, той ще ги убие. И хората са си мислили през вековете. И целият свят ще ги види. Как ще ги види? Ми по телевизията. Сега ще ги види. И като ги убие, човеците ще се зарадват, защото те ще изобличават света за грях. Ще изобличават царе, папи, патриарси, ще ги изобличават за греховете им, защото като дойде Святия Дух, какво ще направи той? Ще изобличи света за грях, за правда, за съд, за съдба, за съд.
Това е работа на Святия Дух. Към света. А към християните Святия Дух е да утеши, да насърчи, да спаси, да изцери. Това е работа на Святия Дух. Това ще стане. Има ли друг някой да каже нещо, или свидетелство, или да прослави Бога? Прославяйте Бога, бе, хора! Не разбрах, ти каза 2001 година, некои казал, че ще дойде 2021 или 2021? 2021, грешка. 2021, кой беше? Айде да ви питам сега. Няма да дойде ни Антихрист, ни Исус, а може и да дойде, утре може да дойде. А за мене може утре да дойде. Оля ден там в село, като започнаха да ми изтиват краката и ръцете, аз си помислих. Изтиват, изтиват, изтиват и заспиваш. И това как се казва? Бялата смърт. Заспиваш и не се събуждаш. Това е. И те няма. Обаче те има. Защото душата ти застава пред Бога и казва: я да видим сега какво си правил ти тия години, какви пакости, какви грехове, изповяда ли всичко, моли ли се за прошка на греховете, или си казваш: има време, има време. И затова нека се научим да изповядаме греховете си и всека вечер да се молим: Боже, каквото се греших днес, думи, мисли, дела, волно, неволно, съзнателно, несъзнателно, Господи, прости ми. Прости ми, Господи. И Той дава белег, утешение, че ти прощава греха. И заспиваш спокойно. И спиш спокойно. Ако няма, да изпеем една песен. А, извинайте, Маргарита. Просто се замислях за това, което казахте. Аз наистина преминах премеждия сега. Но така степен бях наранена, че направо е така, поне прегърбана и плачах пред Бога. Просто има една омраза там при колешки и такова, една злоба. И последни времена и така. И заместих директорката, която се пише така, по-близък човек, возя с колата, ходиме напред-назад, едеме, пиеме, както казва словото, и после дигна пета против мене. Така както ме зарадваха децата и толкова мина всичко хубаво, е онзи ден. Да. И тя изфабрикува нещо, което тя казва, че е християнка, католичка. Нещо, което направо бе шаш, аз не бих направила такова дори на тия злобните там. Сега няма да изпадам в подробности, но направи нещо, което наистина ме наведе така в покруса и и се огорчих много. Знам, че огорчението също е грях. И така, и предните дни пак имаше такива неща. Не знам дали това е във връзка или нещо. Покаявам се, не знам какво е било. И се покаявам за това огорчение. Искам да ви кажа, че трудно в един такъв колектив, който става все по-злобен и завислив и злобен. Да се живее в така. Да, казвате да се от... Няма как. Гледам на всички да кажа нещо добро, да го така, нали, обаче то гледате злобно, това е положение. Ако мога, че ме удавят в две капки вода. Такива са, да. Защото ги яд, че децата ме обичат, че е хубаво минават уроците, някои от тях не се вземат и уроците. А иначе за заплати са първи. Ема, мисля, това е закон. Просто... Това е закон. Да. Пише в Библията в Еклесиаст. Не знам каква е причината. Видях под слънцето, че всеки успех под слънцето поражда съответна завист. И това е суета. Имаш ли успех, ще има завист. Обаче, чуйте ме, моята мила баба Ефимия се казва, ще казва: деца, ако успявате в живота, да знаете, че много хора ще ви завиждат. Но за вас е по-добре да ви завиждат, отколкото да ви съжаляват. От нея съм го чул. По-добре хората да ти завиждат, си ставали, отколкото да те съжаляват. Сега, като ми говориш, нали, наградиха ме с единствената златна значка на Министерство на машиностроенето в завод, в който имаше
3000 души, нали, завод. И като почнаха против мен, та ти ли си най-големия майстор, бе? Ти ли си най-добрия работник, бе? Та ти за къв се мислиш, бе? Абе, настроиха целият завод против мене с този буклук. А тя златна, тя е топната нещо, там жълта беше. И аз вземах те, закачих Светлю, беше дете моя, съсед Светлю. Закачих му на, тук на ревера, викам, да станеш някой добър работник. И той е добър работник, сега работи, влачи, сам ВИК ли работи, не знам. Намразиха ме целия завод, зъби, дали зъби някаква значка. И аз му фърлих на шева, викам, мали, тоя буклук не ми трябва. Не, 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 казвайте сега. Какво имате против Петър Велов? Той не ходи на манифестации. Верно ли? Па верно е, викам. Кво ще хода да зя там? Да си търса къла на манифестация. Не хода на манифестация. А той не ходи на събрание. Ми викам, не ходи на събрание. Не искам да ви слушам. Ма той на съвещание го не. И шефа вика, а за съвещанията аз съм го освободил. Всеки понеделник имаме съвещание. Всички бригадири в завода се събират, кой какво има, кой има проблем, какви детайли сутринта в 9 часа до 10. И от 10 почват разговорите за мачове. ЦСК са такива, те беха към Славия, Славия са слабаци, Левски са такива, инакви. 2-3 часа се разправят с мачовете. Аз му казвам, шефе, аз не мога да ги слушам тия мачове, аз имам работа долу. Добре, освобождавам те от. Така е, другари, не ходи на манифестация, не ходи на съвещание, не ходи, но в работата е прав, има си документи, вземи си наградата. И така, аз го усетих тая завист в хората, за какво? За една ламаринка. Дават ми една ламаринка и народа, ти ли си най-големия майстор, ти за къв се мислиш, ти кой си, ти къв си, и никой бе, един обикновен. Марляч, един монтьор там, работни. Казвай, брат Христо. Понеже каза, че на тия хора има открито, че тая година ще родим ти Христа, тук в първото му тия 6 глава пише така, от 13 стих надолу. Заръчвам ти пред Бога, протестантски чета, да, който живява всичко и пред Христа Исуса, който пред понтийски пилат засвидетелства добрата изповед, да пазиш тая заповед чисто и безукорно до явлението на нашия Господ Исус Христос, което своевременно ще бъде открито от блаженият и единствен властител, цар на царствуващите и Господ на господстващите. Да го чета ли в Синодалния? Не, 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 не има значение. Своевременно Господ ще го открие това. Да. Брат Кирчо, дигаш ръката. Сънувах един сън и доста се колебая дали да го кажа. Да, да, кажи го, нали за това се вероме, ни другия се насърчава. Много се оплаших от този сън, нали, в момента като го сънувах. Сънувах дявола в образ на змия, на голяма змия, а пред него една голяма огромна мечка, стръпница. Тази мечка се зъбише на дявола, той седеше и змията седеше и само гледаше, само го гледаше. Картината се смени и аз застанах по-наблизо. Тази мечка се спусна и така с зъби изрева срещу дявола, пред самото лице на змията застана и не я закачи и се отвърна назад и в момента, когато тя се отвърна, змията се спусна и много рязко хвана я за гърлото отдолу, увика се на такова и мечката умря. И мечката загина. Дявола се оттегли, змията се оттегли и видях едно малко лъвче, което се мушна под мечката и отиде на раната тук, тя захапа е тук на гърлото. Отиде на раната отдолу и почна да пие кръв. След като се написа с кръв, излезе и аз виждам лъвчето, но го виждам малко лъвче, цялото се беше издуло, но го виждам с образ на тигър. Шарки на тигър, лъвче малко, но са шарки на тигър.
и излезе от това. Това беше сънят. Котка. Ами, това е неква... Демоните и бесовете не са в мир. Те са във война. Те също водят война. За първенствуване, за господство. Дали сега да не го тълкуваме като мечката, че е Русия, че змията е некоя друга държава или лъвчето е България. Дали може и така да се тълкува. Но явно тук става въпрос за бесове, за демони. Да се молиме Господ да ни опази. Амин. А това пък може да означава нещо друго. Защото аз съм свидетел за някои хора, които се оплакаха, че са гонили духове и са пострадали. И после не могат да се отърват сега. Нали, ясен, и той нещо е гонел там и сега го нападат разни духове. Той казва, не е верно, не съм гонен, ама аз помня, че той ми каза, че е гонил. И затова, когато казвам ви това, за да сте наясно, тука, 82-та, 3-та, 4-та година, се събирахме с Количев, и се молехме за изцеление на болни и беха развързани, освободени такива хора, обладани. Нали? Като заповядаха на тия зли духове да напуснат телата на хората. Но тук идваше една сестра от Севлиево с дъщеря си. А дъщеря й беше на около 13 години. И като си отива в Севлиево това момиче, говори в класа там на учениците и започва да събират в гората и си правят църква, детска църква. И тя почва да ги ръководи и почва да гони духове. И баба я докара тук парализиран, защото е гонила духове. И ние се молихме тя да бъде, това момиче да бъде развързан. Не си играйте с огън. Нали? Сега, комуто е дадено? Комуто е дадено? Сега на мене ми е казано, полагай ръце за изцеление на болни. Развързвай насилваните от дявола. Пади, изгонвай нечестиви духове. Развързвай вързаните от дявола. И аз казах, нали аз протестирах и казвам, Господи, кой съм аз? Има си пастири, свещеници, владици, те се занимават с тази работа. Това не е моя работа. Казах ти да полагаш ръце за изцеление на болни. Трети път, помириши си ръцете, помирисах си ръцете, миришат ми на аромат. А кой е помазал ръцете ми? Казах ти четвърти път, помагай ръце. И тогава видях един монах, С една ръка, не знам кой е той монах. Виждаш ли той монах? Той полага ръце за изцеление на болни и болните оздравяват. Той гони бесовете от хората и хората са освободени. Започвай да гониш тия духове и ще видиш, че се покорят. Защо? Защо те знаят. Те знаят. Той е демон, който е в... Какво беше това? Димитър. Много те мразя. И Димчо го мразя. Знам, че ви мразя. В името на Исус. Вън. Този. Иван Томасян, обладан като гадаринице. Как ти името? Гедеон. Гедеон, в името на Исус напусти. Поча да крещи, да вика, дигна се от стола и седна. Затова внимавайте с тия духове и с това гонене на разни духове, защото виждате какво е направил лукавия с мечката. Какво значи мечката? Нечисто животно. Нечисто животно. Не може да се бори и тя да заповяда един дух на друг дух и не става. И обикновено, нали,
започнаха тук много сестри да гонят духове и почнаха да пищат, олеле, главата ми боли, олеле, това стана. Католическата църква има специални хора, които се наричат, как беше? Екзорсисти. Които се обучават екзорсисти специално за гонене на духове. А православната има специални хора, които се занимават с гонене на духове и се казват заклинатели. Заклинатели, заклевам те в името на Исус да напусне този човек. И за тех пише в тия, такива е имало през първите векове. Заклинателите, заклинатели да не влизат в кръчма. Да не влиза заклинател в кръчма. Няма право той да бъде кръчмар или да държи някакво заведение. Нали? Сестра Мария не се плаши, сина ти сигурно не е заклинател, нали? Не се бой. И такива хора е имало специално, които Господ им дава власт, първо. А второто ги обучава. Ги обучава какво трябва да прави. Духа няма да излезне, докато човека не си каже греха. Когато човека си изповяда греха, тоя демона напуска. Освен това, има случай, когато тоя род не излиза, освен чрез пост и молитва. Освен чрез пост и молитва. Кой трябва да пости? Еми тоя, който гони духа. Също така, тоя, който гони духа, трябва да вярва. Имаше един филм, бех командировка в Бургас и гледам как в Америка гонат дяволите. Викам, чакай да видя как гонат дяволите. И в този филм показаха един свещеник, отива преди обладан и му каза с кръста и каза: в името на Отец, Син и Святия Дух ти заповядам да излезеш от човека. А духа отговаря: да излезна, ама не вярваш. Той знае дали вярваш, но не вярваш. И този свещеник отиде в гората и изолира се, пост и молитва, пост и молитва, и после идва при него с кръста и вика: а сега нали знае, че вярвам? И демона: а, и напусна човек. А сега нали знае, че вярвам? Друг един случай, пак така, пак в Америка, едно момиче се тръскаше на един стол, те го държат двама души. Пастира слезна от амона, отиде при него в анай така главата, го завъртей. И аз в филма се вижда как това момиче се върти очите на страни. Той върти главата, обаче тя гледа. Той я завърти така, тя погледа на там. Не иска да го погледне в очите. И не се казва, нали, там във филма какво е изговорил този пастир, но момичето изведнъж извика така нещо, седна на стола, усмихна се, нормален човек. И това аз го гледам, нали, на филма, прибирам се у дома, живеехме там, Сухата река, тогава беше квартал Левски бехме, и в двора сме наседали и по едно време идва едни хора там с едно момиче, и то седна между нас. Сестра ми започна да говори нещо за вярата, за Бога, и то и тръщна се на земята, те го хванаха, аз го хванах, хванах му главата, както в сега, ето едно отиване, и забранено е да ходим на кино. Ме не е забранено, ето оттам видех как тоя американец постъпи и аз хванах главата и тя си върти по същия, абсолютно по същия начин. Очите отиват на една страна, тук белото, там и зенит. Завъртай главата, тя на там. Завъртяха в името на Исус ти запълна. Вън! Излез! И тя изпищя, седна на стола и се успокои. И след 40 дни,
това момиче дойде по пътеката тича и вика, днес е 41 ден, откакто не съм падала, а падаше два пъти на ден, в кал, в блъска я някъде, бута я пред коли да я убие, 40-я ден. Но за съжаление, нейните родители дойдоха при баща ми и казаха, твоя син е бил дъщеряни при евангелистите и там тя е блудствала с някои евангелисти и е оздравяла. Защото Ванга им е казала, ходили са при Ванга и Ванга им е казала, като почне да живее сексуален живот, ще оздравее. И понеже оздравяла, и баща ми почна да ми се кара, викам, а ти мен познаваш ти? Ти познаваш ти и сина ти? Ти допускаш, че аз това ще го направя. Абе аз не допускам, ама тия дойдоха и казаха, ти си я завел там. А викам, как ще я заведа там, бе? Ти чуваш ти? Я ги дай тия родители да ги заведе в евангелската църква, да вие там хората блудстват и какво правят. Ванга казала. Вие виждате ли Ванга какво казва? И народа вярва. И може би, ако Ванга беше жива и се кандидатира за президент, щеха да я изберат. Като гласуват 2 милиона българи за нея и тя става президент. Какво вярва този народ? Нашия народ е много културен. Нашия народ е много от свят. Нашия народ вярва на глупости. Вярва на Ванга, вярва на Дъно, вярва на какви ли не други еретици. И така, така че не е играчка, тая война с бесовете. Не е играчка това. Освен това, има хора, които Господ ми каза, че няма да ги освободи. Няма да ги освободи, защото тия, които са били обладани и са съгрешили против Божия народ, те са хулили Божия народ, те са наричали християните нечестивци, мръсници, не знам какви и други, но така и затова вика, няма да го освободя. Няма да я освободя. Нали, казвам ви го това за тази пък Криси, нали знаете, не Криси, а Деси. Няма да я освободя. Майка е магьосница. Майка е магьосница. Няма да я освободя. Освен това, в нейния род има скотолощство. В нейния род е имало скотолощство. А тя може да бъде, ама майка и баща и да се покаят. И майка и пристига дома у нас, брат Петър може да използвам туалетната. И викам, да, заповяде. Влезнах в туалетната, седе секунди и пак излезна. Викаме, как много бързо си свърши работа в туалета, какво става? И, айде, довиждане, ети телефона, ако Деси ви прави пакости там в църквата, обадете ми се да дойде да я вземеме, остави си телефона, жена, и си отиде. И аз вечерта легам да спа. И изведнъж гледам и стаята, и с хола се разхождат пантери, тигри, зверове и викам, Господи, какви са тия, откъде дойдоха? Откъде дойдоха тия? И чувам, изми си легена в туалетната. Влизам в леген, такъв голям, зелен имам, и сипано нещо черно там, някаква магия нещо. Взема го и изми го, заспах тия бесовете и чезна. Няма да ни си. Майки си занимава. Ние не си даваме сметка. Да не мисли, че и за тебе става дума, че и ти си занимаваш. Ти търсиш начин да се скъса, да се махне, но и Криси трябва да внимава. Защото ако греши против Божия народ, ако греши против Бога, Господ стои на страна. Той няма се церемонии, защото много хора са на мнение, че когато човек не е добре, на него всичко му е разрешено. Той може да прави какво си иска и земните власти не го съдат, може да си прави какво си иска, няма проблем. Има проблеми, ще отговаря. И той, който не е добре, който е насилван от дявола, който е болен от рак, който е от тумори, от който и ще да е,
ще отговаря пред Бога за това какво говори, за това кого хули, кого хули, защо хули, защо хули. Ама той дявола хули, ти си съгласен с него, за да хули. Нали? Затова да се молим и Господ да открие там при сестра Розалия какво има скрито. Нали? Какво има скрито там, за да не се получава. Какъвто и грях да има, нали, тоя грях. Моля църквата да се помоли. Имам възпаление, болки в дясното коляно. Ортопедът каза, че е износена ставата на коляното. Моля Бог да защитава сина ми, ангел от дух на хазарт, и Божията милост да е с Йонка, сестра Русица. Ами, така казва ортопеда. Ако аз бех отишъл на другия ден на ортопед и куцах там, и той ще каже, износената е ставата или течността, има някаква течност на коляното, се е загубила и изпарила и затова те боли коляното. Обаче Господ ме докосна за един миг и ето аз стоя пред вас, коляното е здраво. Така че може и да е износена ставата, но може и да не е износена. Ще се молим това коляно, както Господ мен и цели коляно, така и Русица коляното и да бъде нейното е дясното, а моето беше лявото, но Господ ме и цели. Да се помолим на Бога за изцеление на Райна, полна от Алхаймер. Алцхаймер. Има подобрение и за Крум Вирчев. Ще седна малко. Милост Господи за брат Крум, простатата, разбрахте, нали? Оперирах хубаво за добре, а сега стана по-зле. И какво да правим с тия операции? Мария, виж там отзателно. Димитър Ярчев, възстановяване на задължително вероучение и целение и на кръвното ми. Амин. Да се помолим на Бога за изцелението на Райна. Да се помолим за Светлана и Манол от Шумен. Бог да ги благослови да излязат от крайното материално затруднение. Те са евангелско-християнско семейство. Брати и сестри, нека им помогнем и каквото можем. Да им изпратим продукти от първа необходимост. Амин. Е да, ама трябва на тия хора да дадете адреса. Адреса дайте. Шумен ли това? Един човек ми даде една торба с продукти и казва, тая торба с продукти я дай на Божидар. Божидар.
се обади по телефона и каза, всеки ден ходи да събира кашони. И от тия кашони събира от 2 до 3 лева. Да си купи един хляб и малко за 1 лев ютеница или нещо друго. И този човек вика, пари на Божидар няма да го дам. И сутринта и донесе една торба с продукти, ето това за Божидар. Най-елементарно, сиренце, хляб, ето какво казва Господ за поста. Ето поста, който избрах. Раздели хляба си с кой? С гладния. Третох поста, който избрах. Разделете хляба си с гладни. И тия хора, дайте им адреса, да на тия хора Светлана и Манол гладуват, но продукти, защото някои хитруват. Ето, я, той е брат от Пазарджик, вика, даваме му пари там. Църквата проследихме го, той отиди и се накупи една торба бира. Значи, не е гладен. Не е гладен. Да се помолим и за Лили. В 86 годишна Павлина, 65 годишна и Светла, 77 годишна, за здраве, сила, защита на семействата. За брат Петър Чакъров. Да. И за майка му, нали? За Веско, укрепване на баща му, деменция, укрепване на паметта и майката също деменция, по-добре. За подходяща природни. За подходящи условия природни, за да има хляб, зеленчуци и плодове за сиромаси. Природни условия Господ дава дъжд, а не градушки. Не знам дали видяхте тия села в Карловско. Показаха по телевизията, че сега всичко е модернизирано с самолети. Няма с ракети, с самолети ще разбиват област. И така ще ги разбиват, така ще бъде иначе и след 2 дена няколко села Карловско, всичко е смляно до земята. 20 см лед градушки е на отрошило всичко. Какво да правим? От него зависи. Отдолу Камарци всяка година е имало градушки. Един дядо, дядо Косто, брат на дедо ми, е бил клисар в църква. И той е царувал сън да се направи параклис на това место, където е сега параклиса, на името на Светата Тройца, Отец, Син и Светия Дух. И на 50-ница там да се послужва, да има служба и молитва против градушки. Тогава целото село с биволите, с колата, карат камъни, тухли, правят параклиса, освещават го и градушките спират. Докато дойде комунизъма, наредиха се по край реката, там където излизат хората на пътеката и долу на моста, наредиха се отрядници и викат, не може хора да се ходи на манастир. Не може! И като удари една градушка долу Камарци, и аз отивам при председателя на ТКНС-то, на АПК-то, той ми беше приятел. Викам, Бог да не, какво стана, бе? Ела, вика, да видиш. Градушката е била до границата с Търгел. Нагоре няма градушка. А от Търгел надолу всичко е помляло. И аз бех на полето с един мой братовчет и се скрихме под една
такава каруца. Той там с магаренцето си, той зави магарето там с някакъв чул, ние се скрихме отдолу. То тропа отгоре навали е толкова град. Помня всичко. Защо бе хора? Какво ви пречи този празник бе? Какво ви боде този празник? Че на Света Троица хората ще се съберат там, ще има молебен Господ да опази полето. Нема. В Момин, как се казваше това? Момин Проход. Отиваме в Момин Проход, те пък, те също си имат там някакъв празник. Не знам, забравял съм кой беше празник. И отиват там едни трудоваци и офицера пред, така и надолу към Марци има един бор там, пред това има голем бор. И той наредил да се качи червеното знаме горе на, на бора и наредил на трудоваците да съборят праклиса. Тие помаци, нали, такива турци, обаче те не искат. И като запердашило, вика една градушка ти е от Моми Проход, ми казват хората. Ама страхотна градушка. И като гръмна, вика една такава гръмотевица, удари, вика знамето и го събори на земята. И войниците викат и да ни избесиш тук на покрива, ние църква не разтоварам. Ма вие сте мюсулмани. Не е възначени. Това е Божи дом. Това е Божи дом. Нема да пипне ви. Така че Господ си пази тия. Не дейте да ги мисля, това са оброчиста. Не са оброчиста. Това са параксии, това са Божи домове. Там, където се услужва Господна. Между другото, нали, аз бех там по Родопите и там има много параклиси. На тоя бъде параклис, на по-нагоре пак, по-натам пак параклис. Параклиси, колко вярват хората, не знам, но ето, че самолетите не успяха да спрат градушките. А на мене са ми казвали мои роднини, преди да построят този манастир, манастирчето, идваше, вика, една рота тук с ракети, за да даде се облака, черен, идва над полето, те отиват на полето, бам, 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 разпръстват пове. Той да твика, Вуйчо ми беше кръчмар. Той да твика, войниците седнат в кръчмата, айде, разбихме облака, дай сега тук по една бира, дай по едно, почват да пият. И като запердачи градушката, вика още на вратата на кръчмата. И те търчат, обаче, вече късно. Ама те самолетите са също с ракети. Е, те пак с ракети, ама ще отидат в облака и там ще го разбият. Как ще го разбиват, не знам. Ама не го разбиват. Добре. Други нужди. Кажи, брат, Кирил. За Русия и Украина. Кой? За Русия, Украина. Русия и Украина. Има ли опасност от война? Моля? Има ли опасност от война, вика? Не, за милост и бившите съветски републики. Милост. Те са съседи гърци, румънци, милост за Украина. Едонци. Господ обича всички народи. Всички народи. Обаче аз ви казах, аз имах сън, баща ми също имаше сън. Небето полага спасение за усилие за спасението на Русия. Небето полага спасение за полага усилия за спасение на Русия. Има заповеди за България, но българите малко ще почакате. Малко ще трябва да почакаме. Защото ние си казахме, край, дойде демокрацията, ама брат Тодор каза, че още не е дошла. Дойде, ама я нема. Затова да се молиме за всичките народи. И за украинци, за руснаци, за китайци, за арменци, за грузинци. Кажи, брат,
не са виновни на нас, не са ни виновни другите народи, а бандитите в тях. И когато Господ разкрие действията на бандитите и народа пак гласува за тях, какво значи? Ами поема част от греховете им. Но той става съучастник. Съучастник става. И какво, за кого да се молим? Еми, вися, за кого да се молим, за кого да гласуваме? Второто му е, те, първите стихове. Втора глава, първите стихове. Втората му. Кога? Второ Тимотея. Първо Тимотея 2:1-3. Първо Тимотея 2:1-3. Е, да видим. Първо Тимотея 2:1-3. Втората глава, първи стих. Това е един човек, който се заблуда, но втората глава, първи стих. Айде, питаме за вас. Защото това е добро и угодно пред нашия Спасител и Бог. Това е третия стих. Тъй моля преди всичко да се правят просби, молитви, молби, благодарение за всички човеци, за царе и за всички, които са на власт, за да прекарваме тих и мирен живот и пълно благочестие в чистота. Ние сме склонни да съдиме, и аз съм между тях, като четех за Вапцаров, че цар Борис издал заповед, разстрел в срок от издаване на заповедта 24 часа, си казах, ето го сега, не знам дали знаете, но цар Борис е ходил много често на гости в дома на Вапцаров. Майка му го е посрещал. Бил е приятел с баща му. Баща му на Вапцаров. И там са ходили на гости Елисавета Баграна, какъв беше Филип, крал някакъв на германци ли, какъв е това Филип, принц Филип. И естествено той младия Вапцаров се е ласкаял от това посещение. Но идва време, когато приятеля на семейството издава заповед Вапцаров да бъде разстрелян. Но отварям Библията и чета. Цар Соломон седна на престола и каза: Адония е казал тия думи против живота си и прати един войник да убие брат му Адония. Цар Соломон е убил брат си. Наредил е на един войник да убие брат си. И не, цар Соломон е най-мъдрия. Най-мъдрия. Тежка е царската корона. Много е. Тежка е царската корона. И затова ние сме бързо, ще ги осъдиме, нали, ти управници. Могло е, нали? Могло е. Моя вуйчо Георги Мечкаров са го изгонил от партията, защото е казал: Абе, дайте това Трайчо Костов да го осъдим на доживотен затвор. Какво? На доживотен затвор. Какво? Вън от партията. Абе, може да е грешка. Няма грешка. Няма грешка. Но, доколкото знам, пък Трайчо Костов е поискал смъртта на Никола Петков. То кружка да си има опашка. И затова не можем ние да ги съдим. Мога ли аз да ги съда? Цар Соломон нарежда да убият брат му. Защо? И заради царския престол. А е най-мъдрия. Най-мъдрия. И това, нали, говорихме вече за тия, които ама цар Давид игра, ама цар Давид направи, ама цар Давид какво направи? Остана цар Давид, четири синове загуби. Четири синове загуби. И пак е по сърцето на Бога. Амнон, Авесалом, детето от Вирсавия,
и Адония. Четири синове заминах. Той сам си произнесе присъдата пред пророк Натан. Това, което е направил, това четирикратно да заплати. И пророка му каза, царю, ти си този човек. Ти си този човек. Дето го направи. Кажи, искам да кажа. Адония не беше ли поискал да е в леглото на баща си с неговите жени? Е, той искаше с пророк, какъв пророк беше там, дето искаха да наследи престол. Да. Ема, трябва ли да го убие? Трябва да го върже там, да го прати там, мината да работи или некъде. Защо? И за престола. За престола. Това е. Затова не трябва да вземе страни в тия светски борби. Сега, от Бога ли е, не знам. Не знам. Али, ще се изтълкува сигурно политически, че имам нещо против. Но една много известна момента българска жена политик, сънувах, че я арестуваха я и я сложиха в клетка. Това сънувам, това казвам. А там е на ръка, сестра Мария. Да, искам да кажа, че брата, който каза първо Тимотей, втора глава е много актуално и съвременно за нас, вярващите. Там пише преди всичко, преди всичко. Да се молиме за всички високопоставени човеки. Да ги променя Господ. Изрежда за царе и за всичко високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериоз. Ами трябва да се молим. От наша страна трябва да се молим за високопоставените човеци, обаче за всички, за да има мир. За тия избори, които избърят. Трябва да се молим. Ами молим си, сестро, но какво да кажа за тоя народ, като е гласувал? Слави Трифонов е сатанист. Чакай, бе, по-спокойно. Знам, че е сатанист, ама. А представате ли си, че той стане президент на България? Един човек, който е съда. А народа си го избира. И сега българският народ има такава пословица. Глас народен, глас Божий. Тая пословица е много погрешна. Какво каза израелският народ на времето? Кого да ти пусна? Пилат пита, Исуса Назарянина или Варава? Варава ни пусни. Кво да правя с Исуса? Разпни го. Разпни го. Взема един съд с вода и смиси ръцете и каза, че съм за кръвта на тоя праведник. Вие му мислете. Кръвта му да бъде върху главите ни и върху потомството ни. Дойде ли? Дойде след колко години? 70-та година. След 47 години. Дойде и ги съсипа. Ето го. Това Божия народ. Искаме цар по време на Самуил. Искаме цар. Бог им казва. Абе, аз ще ви бъда цар. Аз ще ви паза. Аз ще ви помагам. Цара ще иска от вас войници, да му служите, ще ви наредите губи, ще ви нареди там данъци да плащате. Не, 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 искаме цар като другите. И какво каза на Самуил? Еми, добре, айде, дай им цар. Що ми искат? Ето ви цар. Ето ви цар. И каквото народа иска, и за това сестра Мария, нали, да се молиме Господ да го даде. От него да дойде. А обаче народа като иска Слави Трифонов да стане президент, той ще стане. Той ще стане. Нали? Показаха го по телевизията в тая телевизия Европа. На гърба му един кръг. След мен смърт и ад. Така пише на гърба му. Показаха го по телевизията. След мен смърт и ад. На тая гърда череп и на тая череп. Народа си избира. И аз за това ви казвам.
Ако на времето Ванга беше се кандидатирала за президент, 2 милиона българи ще да гласуват за нея. Щеха да гласуват. И сега, Бог ли е виновен? Да не го обвиняваме него. Нали? Че той е виновен. Господи, ние се молихме, ама ти не ни разбра. Ти не ни разбра. Ние искаме, ние християни, ти какъв президент искаме? Вярваш, християни. Ама не фалшив християни, а вярваш. И ви припомням това, което аз чух. Нали? Не съм се молил. Какъвто ви е народа, такова ще ви бъде и правителството. Помните ли? Тук го казах. Крадлив народ, крадливо правителство. Ама много крадат далавери, ето. Ами крадлив народ, крадливо правителство. Свят народ, свято правителство. Какво трябва да става? Народът трябва да се освети. Да се освети, да се промени, да се покае този народ. И тогава нещата се променят. Тогава ще се променят. Добре, за други нужди, брат. За брат Мирослав, чухме си с него. Бог има, Бог силни. Да. Според него има набъбване там около това място, където не знае дали, където биопсията е правена или... Набъбване, има явно има притискане на нерв и затова го боли. Така, ние ще се молим и... Може ли да споделя? Да. Днес ми се обадиха и ми съобщиха, че в една молитва за Божията воля, за изборите и за правителството в България, една сестра вижда следното. Северна България в тъмнина, почти до Стара планина, да. Не съвсем. И при молитвата тая тъмнина изчезнала и мястото, това място на Северна България се е осветило. Осветило. Това мога да кажа. Ама само Северна, а Южна? А Южна? Нищо повече не казвам. Аз имах сън. Преди време. Че съм на Черни връх и оттам се вижда цяла България. И обаче цяла България е в тъмнина. И тук там, в Плевенско, светват тук светлинки, няколко села. Некъде във Варна светва, в Бургас светва. На друго место, в Пловди свети. Малко в София, на други места. И чувам от небето глас. Тъмнина, тъмнина, тъмнина. Тъмнина. Той народ е в тъмнина. Той народ е в тъмнина. Това е истина. Тъмнина. Да се молиме Господ да просвети този народ, да дойде на себе си, да се упомни, да се свести. Сега няколко думи за тия хора, които, нали, Виолета Стоянова, ще се молим и за нея по-добре, но има проблеми с нейния син. Нейния син се развежда, майка му е докарала детето на Вили и аз вика на това дередже болна, сега да се занимавам с това 10 годишно дете, много е трудно. Но е по-добре, храни се, слава на Бога. Слава Бога. Амин. Мария от Елин Пелин, нямам информация, знаете за нея, че тя беше по-добре също. Двете са с рак на панкреаса. Елена от Пловдив с разсейки на черния дроб и костите, не сме я чували, те доидваха тук, молихме си, имаше големо помазание. Не се обадиха тогава от Мария от Ямбол също е по-добре. Олена замина за Турция да се лекува. Сестрата Менушка е при нас, ето я. Сестра Калинка също е тук. Това, което чух от нея, че
костния мозък е спрял да произвежда червени кръвни телца и кръв. И сега пък отново се е засилен и произвежда повече отколко трябва. Така ли? Да. Костния мозък почва да произвежда повече кръв отколко трябва. И трябва да й, да й отливат кръв. Но това го прави Господ. Сега, Господи, нормализирай този костен мозък да нито много да произвежда, нито малко. Да произвежда нормално количество кръв. За да бъде добре. Славка е по-добре. На село си е копа там. Дали? И тя е с рак. Имаме 10 души болни от рак. Мирослав, нали, и за него се молиме. За Олена, казахме, тя е в Турция. Ами това са. Виолета Мария, Олена, другата Мария от Ямболско. Олена, Теменушка, Мирослав, Калинка, Славка. Молим се за Мариан от Велико Търново, Мариан от Добрич и Марио. Марио. Али за него ще се молиме. За Цветанка. За Мария Попова. За Васил, Мария и Янка от Правец. За Минко болки в краката. За Норчето, за нормализиране желязото и хемоглобина. За Минко така, за Северина Георгий Калоян Пазарджик. За Кристина и Розалия, ето ги между нас. За Гергана колената й, за Неделин и семейството му. За Димчо, Ваня, Димитър и Красимир. Благодарим и на Бога за Ваня, че е добре. За Теодора и Мариана, неизрящата Теодора. Теодора ви поздравява. Не може да дойде, защото е настинала в момента. За Павел и Теодора ще се молиме, за Бойка, малката и голямата, за Роси Ганева, Елия, Полина, за Стефан от Макоцево, за Стефан и Мария, децата на Калинка от Балчик, за Наско, Десислава и Михаела, за Гергана, Миколай и Анастасия, за Еммануил, и сега ще седна малко, че кръвното ми падна. И вода. Имаш ли вода? Аполи 20. Какво е това бе? Аполи... Любомир. Любомир, 20 годишен сигурно, с разсеки и болки по цялото тяло. Калина го предлага, това сигурно е майка му. За нова работа. А, добре. За нова работа за Александър Георгиев. За майка му и за баща му. За нова работа на Александър Георгиев и за майка му и за баща му за изцеление. Също за Огнян и Петър. Господ да ги помилва. И за Люба. Господ да се погрижи за нея.
Пак ви казвам, ако някой иска да изпрати храни на Веска Стефанова Господинова в Добрич, при мен е адреса Добрич 6300, улица Силистра номер 18, Веска Стефанова Господинова, телефон номер 089236 7867, ако има такива, които биха им изпратили храни. Ваше разрешение, ще пина малко кола да си дигне кръво. Само да не гръмне, така да направи пак. Мислете за вашите нужди, ако наистина това откровение от Бога, Северна България ще се събуди, но Южна нещо тъмница. Бог е всемогъщ. Ако Бог е всемогъщ и ако се молим за милост, Той по милост може да направи по-добро за България. Така аз се разсъждавам. Защото да, ти сам казваш там за Наполеон, който майката идва там за осъдения войник, и той няма милост за това, за това, който заслужава смърт. И тя му казва, а милостта заслужава ли смърт? Наполеон, да. Милостта не се заслужава. Майката казала, императоре, милостта, затова е милост. Защото е незаслужена. Ако е заслужена, тя няма да бъде мила. Ние ще се молим Господ да промени сърца и вътрешности на тия наши управници, но сега. Да се молиме за тия нужди, които са на нашите брати и сестри в толкова тежко състояние. Имаме 10 души болни от рак, за цецка, за кости, стави, гръбнака. Кой имаше? Сестра Маргарита, колена, Тергана, колената, Бойка, малката Бойка, големата Бойка, средната Бойка. Брат Панталей, за неговите шипове и кости, това какво беше? Тук на гръбнака. Кажи, сестра. Нека да се помолим, Галабина ми се обажда. Преди да дойде, Галабина ми се обажда. Галабина? Галабина, да се молим за нея, тя има место. Да, да, помня. Галабина, да се молим за Галабина. И за Петър, където там ходят да работя, нали, те вярват и тримата, молиме се заедно. Той каза, моли се на брат Петър, кажи на брат Петър да се молят за мене. Нали, той артритни заболявания има и щетови през простатата жлеза и сега окото търдено на окото, пък той не може да отиде на операция, няма възможност, налегло е. Но ме моли винаги да ти се моля, да се моли църква. Добре, за брат Георги, за пълно изцеление, теменушка, за петя, за окото, за крака. Може би трябва да си призная, че се моля за брат Георги, обаче за петя по-рано постоянно се молих на всеко събрание, но от един месец съм я забравил. И може и за това да ме заболя коляното, да си сета. Да се сетя да се моля за тия, дето ги болят колената. Но колко е хубаво, когато те е боляло, па те е изцелил Господ, да ти е здраво коляното, но това го видях, че това е демонично нападение. Направо е демонично. И не им вервам сега на лекарите, че ми се е изтъркала хрущяла, че е изчезнала течността, защото на другия ден почнах да тичам, да скачам, да рипам, да клекам, значи
а не можех да престъпа. Такава остра болка беше. Все едно ми забиват пирон в коляното и е възможно да са ми правили водомагия. Знаете, нали? Правят едно, една кукла и казват, това е Петър Велев. Хайде да му ударим и тук един пирон на, пирон на коляното. Обаче след това този пирон се връща на магиосника. И като се върне на магиосника, той няма как да се освободи. Няма как. Затова бягайте далече от клетвите, не кълнете, защото много хора продължават да си кълнат. Те така най-шлеме кълнат. Без да си дават сметка какво говорят. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, стоим пред Теб такива каквито сме и Те молим и сега да ни посетиш, да ни докоснеш, Душе Святи, да минеш от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, Твоята сила да ни изпълни с благодат, с радост, с мир. Моля Те, пораси ни с Твоята кръв, Господи Исусе Христе, и ни очисти от всеки грах, неправда, беззаконие, наследствени обременености, клетви, заклинания. Унищожи всички дела на дявола в нашия живот. Амин. И нека да направим това отричане. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Премахни проклятието. Премахни проклятието. Защото Ти като увисна на Голгота на кръста. Защото Ти като увисна на Голгота на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Понеже е писано. Понеже е писано. Проклет, който виси на дърво. Проклет, който виси на дърво. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Всякакви видове магиосничества. Всякакви видове магиосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола.
Сине Божи, Сине Божи, дойди, дойди и унищожи делата на дявола, и унищожи делата на дявола в моя живот, в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. И в моя народ. И в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им зли, нечестиви дела. И от всичките им зли, нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това от сърце те приемам. И за това от сърце те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Изцери ме от всяка болест и от всяка немощ. Изцери ме от всяка болест и от всяка немощ. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. И сега като се съединявам с Божия дух. И сега като се съединявам с Божия дух. И тялото Господне. И тялото Господне. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам. Всички болесни, всички болесни, зли, зли, магьоснически, магьоснически духове, духове, напуснете тялото ми, напуснете тялото ми, напуснете душата ми, напуснете душата ми, напуснете духа ми, напуснете духа ми, напуснете дома ми, напуснете дома ми, и никога не се връщайте. Но идете там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Господи, молиме ти сега, Отче Святи, и погледни милостиво на това мало стадо. Погледни милостиво на тая малка общност от християни. Погледи на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божият Агнец. Тази вечер ние сме си събрали, за да си спомним, да възпоменем страданията и смъртта на Твоя единроден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. И помилвай ни, и благослови ни, и изпълни ни със силата на Святия Божий Дух. Амин. И прати Духа си на това събрание. Амин. И ела Душе Святи в името на Исус. И изпълни ни от темето на главите ни до петите ни. Нека Твоят огън да мине през телата, душите и духовете ни. Амин. И ни очисти от всяка скверност на ума, на сърцето, на духа, на душата. Очисти ни и изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. Изцерявай, молиме те сега, и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцери ушите на брат Панчо. Изцерявай гърла. Амин.
явно. Унищожавай туморни и ракове образования. Да се изтопят, да изгорят всяка ракова клетка в телата на теменушка. И на всички останали сестри, които ги споменахме и ги прочетахме на това място. Моля те, изцели ги и помилвай ги. Молим те, Господи, изцели и помилвай. Александър Георгиев за нова работа. Молим те, Господи, за този млад човек. Любомир, 20 годишен, с разсейки и болки по цялото тяло. Дай покаяние на родителите и на него самия. Да се изповяда по мирния договор и да сключи мир с Небесното царство. Милост за Лили, за Павлина, за сестра на 72 години, за защита на семейството. Милост за брат Петър Чакаров. Милост за родителите на брат Веско. Баща му и майка му, освободи ги от тая деменция, от тоя дявол на деменцията, да напусне телата им. Молим те, Господи, да дадеш благовремие за покаяние на целия ни народ. Молим те за сестра Теодора, незрящата, отвори очите, Господи, и да се прослави името ти. Същото и за Мариана, незрящата. Молим те за Павел и Теодора. Молим те за Бойка, разреши проблемите й. Молим те за Роси Ганева, за Елия, за Полина и целищи товидните жлези. Молим те за сестра Поли и брат Димитър, разреши проблемите им. Молим те, Господи, за брат Стефан и Мария. Утеши ги и цери ги, помилвай ги децата на сестра Калинка от Балчик. Молим те за Наско от Десислава и Михаил от Германия. Молим те за Гергана и цери, Господи, колената й. Молим те за Емануел от Добрич и цери го от шизофренията. Милост за 6 годишното детенце Мина и цери петата й. Молим те за Недялко от Италия, освободи го от безсънието. Господи, помилвай твоите деца. Виолета Стоянова, пълно изцеление от този демон на рака върху панкреаса, да се стопи образованието и да изчезне от панкреаса. Молим те за Мария от Елимперин, от същото заболяване да бъде изцерена и да се прослави името ти. Молим те за Елена от Пловдив, благодарим ти, вярваме, че е много по-добре, но молим за пълно изцерение. Молим те за Мария от Ямболските села и изцерение на гениталите. Молим те за Олена от Казанлъжките села. Тя е в Турция на лечение, но ти си навсякъде и ти си там, Господи. За пълно изцерение на сестра Теменушка, всека ракова клетка да се стопи и да изчезне от тялото на Теменушка. Милост за Мирослав и цели крака му. Милост за Калинка, Господи. Ето ние се молехме за левкемия. Костният мозък не произвеждаше кръв. Сега произвежда повече от колко трябва. И пак има проблем. Нормализирай, Господи, функциите на костния мозък в тялото на Калинка и тя да бъде съвършено изцерена за слава на името ти и за свидетелство на лекарите, които твърдяха, че и се присмиваха, че разчита на Бога. Благослови майки Славка и Цария. Също от рак и цари Антония, Виолета и другата Виолета, Мариан от Велико Търново, Мариан от Добрич, Йордан, краката и говора,
Цветанка, болки в колената, кръста и дясното рамо. Николай, за изцерение и за другарка в живота. За Мара Пашова, за пълно изцерение. За Васил Мария Янко от Ямбол, от Правец. За пълно изцерение. За Димитра, Димитринка и Любослав. За Норчето, пълно изцерение на духа, душата и тялото й. За Минко, болки в краката, изцери краката й. Северина, изцери тялото, изцери гениталите. Благослови Георги и Калоян. От Пазарджик, милост за Кристина и Розалия. Господи, дай мир и благословение на този дом. Мило за Гергана, отново те молиме за колената и за Димчо, Ваня, Димитър и Красимир. Господи Исуса Христе, Сине Божи, помилвай ги. Сине Давидо, смили се за Светла и Манол от Шумен. Промисли за храната им, за насъщният им хляб. Милост, Господи, за Райна от Алцхаймер, изцерия и помилвая. Милост за брат Крум Вирчев, изцери простатата му, жлеза, оперирали са му простатата, а е още по-зле. Молиме те за Димитър Ярчев за възстановяване на кръвното му налягане. Молиме те, Господи, чуй неговото желание, България, да се въведе вероучение. Ето откъде ще дойде светлина върху Северна и Южна България. Амин. Ще дойде от вероучението. Амин. На всички, не само деца. Молиме те за сестра Русица, има болки в дясното коляно. Ортопеда казва, че е износена ставата на коляното. Господи, това казва ортопеда и той може да е прав. Но ние знаем, че ти изцеряваш и кости, и стави, и колена. И затова те молиме, изцери коляното на сестра Русица. Смили се за Ангел, освободи го от демона на хазарта. Смили се за Йонка, освободи от демона на неверието. Господи, лукавия я отблъсква от Тебе, Исусе, но ние Те молиме, привлечи я към себе си и познай, да познае какъв си, кой си Ти. Господи, помилвай я, сега се смири над нас и изцерявай. Бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай жили, изцерявай кожни заболявания. И цирава и душевни заболявания. Молиме ти за брат Пантелей. И цири гръбнака му. И цири премахни болките в гръбначния стълб. И цири костите му, ставите му. Моля ти за пълно божествено изцерение на брат Пантелей. Молиме ти, Господи, за брат Павел. И цири го за сестра Теодора. Сестра му, изцерия, молиме те, Господи, за коя сестра беше сестра Цецки. За Галабина. За сестра Галабина, Господи. Не знам защо ми се отнема думето Галабина, или ми е, знам я тая дума. Галабина има нещо за изповядване, да се покая, Галабина, предай. Има нещо за изповядване, що ми се спира името. Моля те, смили се над нея, дай шанс за покаяние и да бъде изцерена Галабина. Господи, за сестра Мария, за съвършено изцерение. Ето тя изповяда, че е по-добре.
Моля те, Господи, за родствениците ни, за синовете, дъщерите, бащите, майките, братята, сестрите, за братята и сестрите, за пълно изцеление. Милост, Господи, за ония роднини, които са болни, тежко болни, бъди милостив, влез в тези домове с изцеление на телата, душите и духовете ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, и на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човек и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от място на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Духа Света, Господа, живо горяща, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво откровение. Да, извинава, е там и дай. Кой? Хотел. Добре, остави на тази. Господи, издигам тия дрехи пред Твоето лице, поставям ги върху Божието Слово и Ти казваш, че всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата и за това Те молиме. Освети тези дрехи. Освети човеците, които ще ги вземат и ще ги поставят върху телата си. Освети тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, заповядваме ви, болесни духове, в името на Отец, Син и Святия Дух,
Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. По време на молитвата за дрехите, дявол, светлинка, обаче има неверие. Има неверие някъде. Има неверие? Има неверие. Това за кое? Това е твое. Все от тези има някакво. А това? Добре. По-добре, Райна. Има по-добре. В името на Отца и Сина и Святия Дух, помазвам тази дреха да бъде осветена и която бъде поставена в тялото, да се разпръсне всички болести, зли и нечисти духове, да се възвеличи Господ на силите, а той човек да бъде изцелен и слава Божия. Амин. Добре, казвай, брат ти. Да не губи ме, брат. Да, това вижда там за дрехите си. Тринка, аз виждам една котва, която се пуска от един голям кораб. Знаете ли кой е котвата? Вяра? Вяра, не ви трябва. Господ иска вяра. На тия хора, като им дасате дрехите, им кажете, повярвай и ще ти бъде. Питайте ги, вярвате ли? И вярва, мама, помоги на моето неверие. И Господ помага. А не ги лъжете, че ние сега ще отидем там на едно събрание и се помоли, Бог ще ви изцели. Няма да стане, ако не вярва. Трябва да вярва. Вярвайте, защото изцелението става чрез вяра. Вярваш ли, че мога да сторя това? Какво искаш? Да ми очистиш? Бъди очисти. Ти какво искаш? Да прогледам. Прогледай. Вярваш ли, че мога да сторя? Господи, помогни на моето неверие. И момчето беше изцелено. Вярвайте, уповавайте на Бога. Пак повтарям, големия грях на българския народ е и отклонената вяра към идолите. И най-големият идол на българския народ е научната медицина. И втория идол е Ванга и такива като Ванга. От половината народ вярва в научната ми. Другата половина вярва на окултисти, магиосници, на Ванга, на други и чака от тех. На йога. Какво е това? Какъв е това народ? 3%, така са и чисти и специалистите, 3% от българите вярват, че Исус е Син Божий. 3%. Тия 3% се причистяват. Участват в Господна трапеза. И ето, вие виждате колко сме малко тук. Другите пък, които участват, участват неправилно. Те участват и си вярват, че пият символи. Че това не е кръвта на Исус, че това не е тялото на Исус, че те не пият кръвта, не пият тялото, а пият символи и обвиняват тия, които пият кръвта на Исус. И еда тялото на Исус, че били канибали. И в съдния ден ще се разбере кои са канибалите. А Исус казва, който не яде моето тяло и който не пие моята кръв, няма дял с мене. Няма дял. Който пие символи, да се надява на символи. А който яде моето тяло и който пие моята кръв, ще го възкреса в съдния ден. И ще му подаря какво? Вечен живот. Точно чрез тази кръв и това тяло ние влизаме в този вечен живот и ставаме заедно с него едно тяло. Знаете, много пъти сме говорили, когато се побратимяват двама разбойници, си режат ръцете,
Единият пие от кръвта на тоя, оня пие от кръвта и казва, с теб вече сме братя. Ние сме по-братими, по-братимяват се. И ние, когато пием от кръвта на Исус, ядем от Него, ставаме Негови брати и сестри. Негови брати и сестри сме. Така го вярвайте, не се колебайте. Когато този Иван Томасян изпищя тук и почна да ти ли че ме гониш бе, ти си от нашите. И когато му казах, сега ще ти кажа кои са наши и кои са вашите. В името на моя небесен Отец ти заповядвам. Оле, не ме пъди, моля ти се, ако ме изгониш, позволи ми да отида и никъде си. И после дойде, когато беше освободен. Ти си Божи ли си? Еми да, аз съм един от най-малките синове на Бога и братя на Исус, най-малките брати. И ти християнин ли си? Християнин. И ти не си ли син на Бог? Как се молиш? Отче наш, знаеш ли? И знам. А не кажи, Отче наш. Е, кой е то Отче наш? Кой е то Отче наш? Ами Бог всемогъщи. Това е мой Отец. Това е твой Отец. Не се чудите. Вярвайте го. И като го повярвате, го получавате. Получавате го. И ставате братя на Исус. Казах. Александър Георгиев. Александър Георгиев за нова работа. И за освобождаване. Една ножи се реже. Бял виснекъв. Ножи се реже. Реже нещо от неговата биография. Когато спомена за вероучението, чувам въпрос такъв. Кой ще го въведе? И молиме се за тия наши управници. Знаете колко лесно ще го въведе? На президента да му се яви страшен Господ, там и да му кажа, или въвежда вероучение, или те отиваш в опада. И на министър-председател. Или въвеждате вероучение, или заминавате за ада. Ама когато дойдат на зор, може ли Господ да говори? Проговори ли Господ на един иракчанин и му каза, кажи на Сталин да възстанови патриаршият. Иначе Русия загива. Сталин, атеист, антихрист. Свещеник Илия от Ливан. И какво стана от този? Като проговори Господ, обрат във войната. Обрат. Така може да стане обрат и в България. Може да проговори Господ. Може, разбира се. Може. Може да им проговори и да им се яви страшен и да го познаят, а не да се перчат, но за сега това е положението. Това е, моля ви се, това чувам от Господ, какъвто е народът, такова ще ви бъде и правителство. Какъвто е народът български, такова ще бъде правителство. Крадлив народ, крадливо правителство. И сега Америка се занимава с нашите далавери. Защо е така? Защото народът краде. Айде вие си кажете за себе си, нема ли в домовете или поне нещо откраднато? Една сестра. Моя дом нема нещо откраднато. Какво си работил? Четоводител. Е, поне няколко химикалки не си ли си вземал? Е, химикалки съм си вземал. Е, ми това е кражба. И химикалките е кражба. Добре, давай. И още на им за брат Панталей. Виждам десен мъжки крак бос. Бос, десен крак беше. Десния крак, бос, без човек. Търси мира. Търси мира. Ти търси мира в твоето семейство, а после и с другите човеци. Много често ние сме виновни да нема мир в домовете. Нали? Какво трябва да правим, когато един е от двамата? Нали, чували сте за Сократ ли беше той, който жена му била много зла и дуднела много, говорила, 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 той мълчал, мълчал, мълчал и тя вземала една кофа, едно ведро с вода и му сипала на главата
И той накрая казал, след толкова гърмотевици трябваше да има и дъжд. И не се е притеснил. И в този нали, дом има мир. Единия, хирургите се правят от двама души. И като ми се обади някоя сестра, брат Петре, дома е, мъжа ми ме тормози, караме си, се избиеме. Викам, сестро, хирургия се прави от двама души. Мъжът ти сам не е седнал да вика, ти му отговаряш. Затова, ако той млъкне, знам, че ще ми каже, ти има неща, където от един се правят. Когато има един обладан, тогава става. Нали, другия не е виновен. И да мълчи, лукавия атакува. Но въпреки това, пак трябва да бъде внимателен. Пак трябва да бъде внимателен към тия хора, които имат проблеми. Но нека те да ми чуят, че аз чух от Господа и вярвам, че от Господа. Ония хора, които имат проблеми и са атакувани от нечисти сили, от зли сили, също ще отговарят за думите и делата. Защото аз съм проповядвал, че земните власти не ги осъждат. Нали? Той има проблем, той е психично болен, няма да го съдат и го пускат. И той извърши убийство, и той има проблем. Ама така, няма да е така пред Бога. И тия, които са натоварени, измъчвани от бесове, ще отговарят пред Бога. Те много добре знаят какво правят и какво говорят, защото искат и те, подбуждани от бесовете, да си налагат собствената воля. За Петър Чакъров, за него виждам един гепард. Демон, вързане от демон. Трябва отричане и то съвсем сериозно отричане и изповядване. За... Пак за Теменушка има още едно видение, понеже два пъти се моли за нея, че се катери по един хълм и вече наближава върха. Павел и Теодора. Не, за Теменушка. Пак за Теменушка. А, и на Панталей. Да. Катери се към излиза нагоре. Теменушка се. А? Теменушка се катери. Да, тя Теменушка се катери, катери нагоре и стига към върха. Към върха вече. По хълм. Ай Боже да... По един хълм. Да се изкачи нагоре. Така, за Гергана. Значи виждам един хокеист, който играе хокеен матч. Странно видение, но това виждам. Еми, значи колената ще бъдат добри, за да може да играе, пък на хокеистите слагат на колената брони. Но аз чувам, че на тия, които ги болят колената, лекарите им предлагат някакви също, някакви... Нали, нещо като възглавнички там на колената, да не ги болят. За малката Бойка я виждам да плува в една малка лодка без весла, обаче и морето е много бурно. Води се по всеки ветър на учение. Да. Заблуждава се Бойка. Търси здраво за Евангелието и не се... повлича и той е каза така, а не каза иначе. За Виолета Стоянова, значи на американските линейки съм виждал, че пише амбюланс, т.е. бърза помощ с големи червени букви. Това виждам за нея. Бърза помощ за да се молим и сега той, а нейният син не разбира ли, че в това състояние тя не може да гледа това дете бе. Какво да ги правим тия хора? За вероучението. Първо виждам един голям морски фар. И след това виждам един свещеник с черно расо и черна килимьовка. Между другото, като ставаше въпрос... може би вероучение в православната църква, то си го има, който иска на
Каква основа беше? Доброволно. Неделни училища. Който иска, може да отиде, да. Когато видях свещеника ми се дава така, че президента на България трябва да е свещеник. Амин. Като на Кипър. Кипър. Когато стане президент, това патриарха президент, тогава ще стане и вероучение в България, сигурно. За Пантелей. Значи виждам едно куче, шарено, черно-бяло, средно голямо, седнало и гледано някъде. Главата му някак си е повече черна, тялото му е бяло с такива черни капки, ама не е далматинец, някаква друга порода, не знам това. Еми хапете некои куче, Панчо, пропади го. Пропади го това куче. Махай се от кръста ми в името на Исус. За нашите родственици, значи виждам галопиращи конници, ама сякаш конете са черни. Така че не знам. Няколко видях, няколко конници. И черния кон, може и знаете какво е. Бог да ви припомня неизповядани грехове за всички, които са болни от болести с демонична опресия. Бог да ви благослови. Черните коне, черния кон е символ на анархия. Да се молим и Господа. На дрехите един телефон, черен, с шайба. Телефон за дрехите. А, телефон отива на столните с шайба. Черен обаче. Ли знаете какво значи телефона? Молитва. Връзка. Занасяте дрехите, давате им дрехите с молитва. Да се помолиме. И болните да се молят. Болните да се молят. Друг има ли? Тони май там е. Ама къде отиде? Тони, ето се. Идеш, идеш. Ела, ела. Телефон не имам да е там роден. Това момчето, което е болно от рак, сякаш един трактор. 20 годишно. Да, който. Трактор, но първо някакви следи, такива като затъване и сякаш тръгна да урели, не знам какво, като трактор. Нещо такова. За... Такъв трактор с това отзад, самото рао. Какво е това? Трактор. Трактор е с работа. Разорава се почвата и той е добра почва да се сее върху това момче. Словото Божие да чете и ще поникне и ще даде добър плод. А добрия плод е естествено добро здраве. Това е пътя. За Бога няма нищо невъзможно. Болестта е сериозна, но Бог е по-велик от всяка болест. Той възкресява мъртви. За тази галабина, която... Галабина. Е една като гарван ли с рака? Не гарван, защото с рака различно. Гарван, който е взел нещо в човката си и стои на един клон. Гарван. Галабина да не се води по казани речени. Той е казал за галабина така, он е казал на всички да прощава, да се изследва и да види дали има човек, на когото не е простила. Щото може някой да е дошло до нея информация, еди кой си говори за теб, а па той изобщо да не е споменал. Нали, не ги вярват. И като говори, нека говори. Какво като говори, мен не ме боли, като говорят за мене, че аз съм такъв инакъв. Мен не ме боли, нека си говорят. Нали? Но ние трябва да прощавам. Да, сега не знам какво е това. За кое това? За брат Пантелей. Нали, защото така като се
смисъл това ми се преспива като се моля, но сякаш нещо ми се казва, мера според мера, нещо такова беше. Мера според мера. Мера според мера. Не знам какво означава. Мера според мера. Според мера. А, Панчо, а ли се сещаш? Да не си клел някога. Да му изсъхне крака. За такова. А? Не, да. Ти си спомниш. Изобщо за човек не. Може да съм псувал, но и то сигурно много. През миналите години, даже и до преди кой знае колко. Но клетва не съм клел. Особено човек. Към човек. Към вещ може нещо да съм, нали... Проклета да си. Да, нещо да съм. Ема тази вещ носи проклятие, тя е прокълната и ти трябва да изсвърлиш от дом. Така, или да се отръка, защото няма спомена за нещо конкретно. Късно да се отръча. Да. Рим 12.3 казва, според мярката вяра, която Господ отмерил на всеки един от нас. Аз? Е, това вече е върху за наградата и заради... Той това е награда и царението е награда, нали? Според вярата, нали? Според мярката на вярата. Но ние говорихме, Господи, помогни на моето маловерие, помогни на моето неверие. И Господ помага, щом отиваш при Него и казваш Господи. За дрехите нещо като... В смисъл не нещо, ми е една дъга, която сяка след дъжд, дъга след дъжд. А за кой това? Дъга, за дрехите. За дрехите. Еми, дъжда е хубаво нещо. И аз сънувах тая нощ, че некъде отивам нещо да измия. Мисля, че миех нещо, химикалка или нещо да миех. И изведнъж някой като почна да ме налива отгоре с дъжд, с една такава... Дъжд? Тия дето пръскат... Тистерник? По улиците мият или да, пръскат това... цветята, нали? И аз бегам, обаче той с маркуча, аз къде бегам, той пак по мене и ме полива отгоре с дъжд. И хубаво е, дъжда е хубаво, нали? Напои малко Господ. Сега брат Христо каза да се молим и да ни дава на време дъжд. Може би ще има добра рехолта от картофи, при мен е така, макар че само 4-5 бръзди съм насадил. Насади картофите, насади ги, вечерта вали. Поникнаха, изкопах ги, като ги изкопах, вечерта им вали. Зари ги, пак им вали. И сега има още един път. Това съм го слушал от хората в село. Абе, Бог благославяше труда ни. Насадиме ги, вали. Окопаме ги, вали. Зарием ги, вали. Цъфнат, пак вали. И тогава вече реколтата е богата. Когато вали на време дъжд, ще ви давам на време дъжд. Кога? Ако слушате гласа на Господа, вашия Бог и вършите това, което угодно Нему, ще ви давам на време дъжд. Тогава, ама ако вървите срещу Бога, какво ще стане? И аз знам какво говореха в Текенсето. Абе, вали, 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 дъжд, вика, не може да укосим. Не може да укосиме ливадите. Вали, дъжд и то се скапе. И после като запече отведнъж, вика, като запече и картофи и всичко и не върви. Защо? Защото не дава Господ на време дъжд. А той си знае кога да вали дъжд. Той командва на облаци. Кога, как да стане. И тук брат Христо е прав да се молим за дъжд на време. Но и за дъжд в църквата. Също да има дъжд на време. Да има благодат в това. Съжалявам за тая паркотия тук с Криси, но аз това чух, това ви казвам.
на Криси няма да й се прости за това, че нарече Божите синове и дъщери, да не казвам каква дума. Но Господи, тя не знае какво говори. Знае какво говори. Разбирате ли? Ние си въобразяваме, нали? И аз така съм го говорил. Криси не разбира, той не разбира, он не разбира, ама той, Господ знае дали разбира, дали не разбира, ли се инати. Или иска да се наложи инат. Верно, това са бесове. Това е демон, бят. Но казвам това, което чувам. Криси ще бъде наказан. Това говори Святия Дух. А ние не искаме да бъде наказан. И какво трябва да направим? Милост Господ. Амин. Милост Господ. Добре, друг има ли? Кажи. Ако някой, тъй като отиваме към причастие, ако някой има нещо срещу някого. Да, ако някой има срещу него или срещу мене, кажете ми. Кажете, имате ли? Сега. Да. Ако има тъй огорчение или друго, също нека да се каже. Ако има злоба, там вече не знам дали трябва да взима причастие. Сега, нали, Панчо, да не ме намрази сега, като ти казах за... Не, аз нищо, както виеш една дума. Сега, съгласни ли сте, че сега песните беха по-добре? По-добре ли пеехме? Да, да. Честно? Защото се вземе... По-добре пеехме. По-добре пеехме, защото... Може би тия песни изпеехме, нали? Ние ги знаем. Ама слушвайте се, ако не знаете песента, мъквайте и лекичко пригласайте. Пригласайте. Има специално правило на Вселенски събор. Да се наказва оня, който по време на хвалението извисява глас и пречи на хармоничното пеене. Който в храма извисява глас или вика. И сега, какво да ви кажа, Димчо е свидетел, във Варна сме на църква и заведахме едно цяло семейство. Да повярва, от Балчик бяха дошли. И като почнаха да пеят и по едно време ха! И те викат, какво става тук, бе? Това лудница ли? Кво е това тук? Верно ли, бе? Точно така, бе. Свирека с уста. Викат и кръщат. И те хората викат, ма вика, къде си ни довел, бе? Това църква ли е? А това вика тук лудница ли? Извинявайте, ма. Нарушават. Тия хора не знаят, че има такова правило и че те са под осъждение. Тия, които викат и кръщат вътре в църквите. Те са под осъждение. Слушвайте се, пред Бога пеете, пред Бога. Пред Бога. От друга страна ето казвам, отбаждат се хора, музиканти и казват, въпреки че лошо пеете, предпочитаме вас да слушаме. Вашите песни. Защото са истински християнски песни. Тия модерни не искаме да ги слушаме. Много добри певци, изпълнители, инструменталисти свират, пеят, но нямат помазание тия песни. Нямат съдържание. Нямат това съдържание. Искаме вас да ви слушаме. Ама кажете им на тия хора там, да внимават, да не влачат. И вие внимавайте, защото сега аз като пусна и слушам, нали, нашите предавания и си седа дома и почва да си пея и ми изпълва Святия Дух и аз се радвам и почва да ме изпълва Божие. И така и всичките тия хора, които ни слушат, може би над 10 000 души ни слушат, а може и повече по целия свят, нали, ни слушат, искат да слушат малко по-хубаво да пеем, да се вслушваме. Даже ако трябва, нали, един естраден певец казва, ако трябва, изберете там двама-трима певци, ако трябва да дойдем и ние, да пеем на вашето събрание. Нали, ние имаме такива. Маргарита, може ли ти и още един певец? Може. Двама-трима. Но хора, които са така, се вслушват, не да се надпреварат или други.
Казвам ви това, защото не от мене искам да ви кажа това. Хората са го видели през вековете и са записали в този Вселенски събор. Да не се чува викове в храма и извикване и крясъци или пък обратно да се пречи. Ние знаем кой пречи сега на Теси, не може да и се сърдим. На Теси не се сърдиме, защото дали, тема да и се сърдиме. Добре, друг има ли някой? Може ли да прославя Бога? Да. Този ден имах здравословен проблем с много силна режеща болка. И както брат Петър се е молил да му мине, и на мен ми мина твърде бързо, благодаря на Бога. Слава на Бога, когато имате такъв проблем, също използвайте името на Исус. В името на Исус ти заповядам болест и духа, душе, махай се от кръка ми. Махай се от кръста ми. Абе, опитайте ме, хора, бе, опитайте го. От себе си може да го гониш. Махай се от главата ми, махай се от кръка ми, в името на Исус. Но в името на Исус, иначе няма да мърда. Разберете го. Няма да стане. Иначе махай се без кажи си страната. Аз идвам просто от църквата за закъсненията. Когато идвам на църква за закъсненията, си искам просто от църквата. И си и, да, и моля за просто също така. Не бях на църква тук някой път, защото бях болна в къщи. И не исках да идвам в това състояние. Сега да си молим за Тервел, че краде, ето майка му казва краде, какво да правим? Това е дух, това е демон. Дали, на времето ще ме чуе сигурно брат Лазар, че ако ни слуша, аз му казвам това момиче има дух в нея, Теодора. Това момиче има дух. Не е верно, аз ще си я възпитам. И я възпита, така я възпитал, да не ви казвам с какво се занимава. Не може да се възпита. Дух не се възпитава, хора. Духът трябва да бъде изгонен. Не може да се възпита. Как ще го възпиташ? Добре. Да минем към втората част. Брат Количев, тук ли е? Не. Като звънях, за да се подготви, да, за да го взема, Ели, дъщеря му ли е? Да, дъщеря. Тя каза, че така немощен и няма да дойде. Няма да може да дойде. Да. Добре. Добре. Да се помолим и за него. Защото... Ще се молим и за него, непременно. Бог да го държи. 96 години. О, браво! 96 години. Кой каза Радка Апостолова, ли беше казала, защото тя е на 94. Ами тя каза, края е 120. Тя е тръгнала към 120. Еми, Господ па да даде па некои в България да стигне до 120. Може да е Количев. Да го държи до 100 години, да дойде между нас, да отслужи на 100 години, да отслужи Господ. Кажи си, сестра. Исках да прославя Бога и аз в сряда вечерта, късно вечерта, качих кръвното на 215. Уж нищо, докато си седях там нещо с родите с телефона и както и да е, започна да призовавам кръвта. Значи до около един час вече започвам да се смъква 170, 160, 150. Това беше изведнъж. Демонични работи. Понякога това кръвно също е една демонична атака. Нали, ето аз ви казвам, между нас идваше сестра Теменушка, нейният съпруг почина с кръвно 170. Излиза от къщи 170, пада и умира. 170. А сестра Цветанка вика, 200 е нормално. Нали? Вика, 200 е нормално. Аз бех в Израел една три дена бех с 200-220, 200-220. И после евреите ми казаха там,
Абе, какво правиш в това червено море, бе? Това червено море е Содом и Гомор там, бе. Там е Содом и Гомор. И там е 350 метра под морското ниво. Да. 350 е под морското ниво. Мъртво море. Къде си отишла там? Ама викам не от това, бе. И на Черни върх да се качи, там може да се дигне на 120 и на 200. Нали, аз не знам, мисля, че колко по-нагоре отиваше по-ниско. Но това е демонично нападение. Това е демонично, защото аз си знам, това беше война срещу мен. И не случайно бех, отидах там. Нали, усетих, че човек, който върви с мен и ми следи. И сега разбрах какъв човек е той. Чак сега, след толкова години. Добре. Друг някой да прослави Бога. Сега. После ще се молим и за тебе ли сега? После. И за Калинка. После. Добре. Идвайте. Брат Соличев. Ще го замета тук на... Пащите ме ядоха манната в пустинята и все пак измряха. Той е хлябът, който слиза от небето, за да яде всякой от него и да не умре. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако яде някой от този хляб, той ще живее до века. Да. И хлебът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. Тогава юдеите взеха да се препират помежду си, казвайки, как може това да ни даде да ядем плътта му. Затова Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на човешкия син и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот и аз ще го възкреся последния ден. Амин! Амин! Така че ние вярваме, че ядеме кръвта на Исус, плътта на Исус и пием неговата кръв. Господи, ето стоиме сега пред Тебе и ние вярваме, че Ти си тук да преосъществиш този хляб в Твоя плът и да преосъществиш това вино в Твоя кръв, за да ни нахраниш. И ние ги приемаме като такива и очакваме да имаме вечен живот. Амин. Да, Христо, помоли се. Блажен е оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и събранието на предстимилателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, чието лист тая не повехват и което дава плодът си и на времето си. Във всичко, що върши, ще благоуспява. Не така, не така е стечестивите, но те са като вярат, като прахта и плявата, които вятърът отвява. Господ наблюдава пътя на праведника, а пътя на честилите ще бъде погибел. Амин. Господи, моля Те, Боже, да не бъдем в пътеките на нечестивите. Молите се, молиме Те, спаси нас и домовете ни, Господи, защото Си казал, повярвай Господ Исус Христос, ще се спаси и дома Ти. Амин. Слава на Отца, Сини и Свети Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господ Исус Христа. Ако по един път са шли, по седем, по десет път ще бягат. Амин.
улиците. Господи Боже, Вседържителю и на всяка плът, ето ние стоим пред Тебе и желаем Твоето очистване, Господи. Владико, защото Ти си извор на живота и на безсмъртието. Ти си създател на всички видими и невидими твари, като безначален Отец, съвечен и събезначален Син и Свети Дух, животворящ, който поради преголямата си благост в последните дни като Син се облече в плът, разпна се и се погреба за нас неблагодарните и злонравни и със своята кръв обнови покварената от греха наша природа. Ти, безсмъртни царю, приеми покаянието на мен грешния, наклони ухото си към мен и чуй моите думи, защото съгреших, Господи, съгреших против небето и пред Тебе и не съм достоен да погледна висотата на Твоята слава, понеже разгневих Твоята благост. Престъпих Твоите заповеди и не послушах Твоите наредби, но Ти, Господи, който си незлоблив, дълготърпелив, много милостив, не ме остави да погина с моите беззакония и очакваш всякак моето обръщане. Обръщам се, Господи, защото Ти си рекал, човеколюбче, чрез Твоя пророк, не искам смъртта на грешника, а да се обърне и да бъде жив. Не искаш, Владико, да погубиш създанията на Твоите ръце, нито желаеш погибелта на човека, но искаш всички да се спасят и да стигнат до познание на истината. Затова и аз, макар и да съм недостоен за небето и за земята, и за този временен живот дори, понеже всецяло се подчиних на греха и се поробих на насладите, оскверних Твоя свят образ в мен, но бидейки Твое творение и създание, аз окаяния не се отчаивам за своето спасение, но пристъпям, надявайки се на Твоето безмерно милосърдие. Приеми ме прочие, човеколюбче, Господи, като блудницата, като разбойника, като митаря и като блудния, приеми и снеми от мен тежкото бреме на греховете. Ти, който взе върху си греха на света и изцеляваш човешките немощи, който призоваваш отрудените и обременените, който не дойде да призовеш праведните, а грешните към покаяние, очисти и мен, и моите брати и сестри от всякаква сквернота на плътта и на духа и ни научи да извършваме светинята със страх пред Тебе, така като приемаме частицата от Твоите светини, с чистото свидетелство на нашите съвести, да се съединим с Твоето свято тяло и с Твоята свята кръв. И да имаме Теб в нас, да живееш и да пребъдваш с Отца и Светия Дух. Господи Исусе Христе, Боже наш, да ни не бъде за осъждане причастието с пречистите и животворящи Твои тайни, нито да заболеем по душа или по тяло, или по дух, задето недостойно бихме се причастили, но дай ни дори до последното наше издихание неосъдно да приемаме частиците от Твоите светини за общение с Светия Дух, за запас по пътя към вечния живот, за благоприятен отговор на страшния Твой съд. Та и ние, заедно с Твоите избранници, да станем участници в Твоите нетленни блага, които си приготвил за тия, които Те обичат, Господи, и сред които си препрославен во веки. Амин. Така лечиме сега. Господи и Боже всемогъщи, Ти заповяда над земята да произведе злак жито. И от това жито ние човеците мелем и правим брашно и месим хляб. И с този хляб Ти храниш толкова милиарди човеци на тази планета. Сега издигаме този хляб да бъде осветен в името на Отца, Сина и Святия Дух. И Те молиме този хляб да бъде преосъществен и заедно с този хляб, когато ядем от него, ядем невидимо за нашите очи, но в
осезателно за нашите духове, тялото Ти, Господи Исусе Христе. Ти слезна от небето, Ти си хляба, който ако некой яде от него, ще има вечен живот. Ето бащите на евреите ядоха манна и въпреки това измряха. Ето милиарди хора ядат хляб и въпреки това умират. Но ние вярваме, че тия, които ядеме Твоето тяло, няма да умрем до века. Амин. Но ще живееме вечно и ще пребъдваме заедно с Теб, с Твоите светии, с Твоите ангели, с Твоята майка. Да, Господи. В вечността. И затова Те молим, освети душите, които ще пристъпат да вземат от този осветен и преосъществен хляб. Амин. Със съзнанието, че ядем Тебе. Ето Ти каза на юдеите, който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреся в съдния ден. Амин. И ние тази вечер си спомняме за Твоята страшна смърт, за Голгота на кръста. Господи, Ти допусна онзи ден във вторник да усетя, като че ли си забиваше пирон в колябото ми, страшна болка. Да, Господи. Ано тя беше само външна, духовна. А в Твоето тяло се забиваха истински пирони. Да, Господи. И изтърпя всичките тия болки за нас, за мен, за моите брати и сестри. Да, Господи. Благодарим и Ти, Господи. Ти проля Своята кръв заради нас. И затова Те молиме. Молим и Ти тази кръв да бъде преосъществена в кръв Христова. Амин, да, Господи. Понеже ние не можем да бъдем човекояци и да ядеме плът човешка, Ти така си наредил в духовния свят, в тайния духовен свят ние ядеме Твоето тяло. Амин. В тайния духовен свят ние пиеме Твоята кръв. Амин. И вярваме, че имаме живот вечен. Амин. Благодарим и Ти, Господи. Усещаме Твоето присъствие и Ти благодарим, че Ти си тук на тази вечера. Да, Господи. И затова Те молиме, освети тази вечера. Амин. Освети тази вечера. Алелуя. И всеки, който вземе частица от този хляб, да вярва, да съзнава, че взима частица от Твоето тяло. Да, Господи. Освети всички, които ще пристъпат и ще вземат от този хляб. Амин. Да, Господи. Освети и преосъществи този хляб. Благодарим и Ти за милостта, която показваш към нас. Амин. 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 Слава на името Ти, Господи. Пристъпвам с страх и трепет. Си давам сметка пред кого стоя. Господи Всемогъщи Боже, чрез Тебе всичко беше сътворено, чрез Тебе всичко е станало. На Тебе се даде всяка власт на небето и земята. И сега аз, грешният човек, пристъпвам заедно с този хляб, с тази частица хляб, взимам в устата си Твоето тяло. Господи, да не ме изгориш, но да ме посетиш със сила, амин, с благодат, амин, с мир, амин, с радост. Амин. Слава да бъде името Ти. Пристъпвам с вяра. Ям този хляб, заедно с него ям Твоето тяло. Амин. Твоето пресвято тяло, което Ти остави да бъде разкъсано на Голгота на кръста. Благодаря Ти. Амин. Носете, братя, и раздайте на Божия народ. Слава Ви, Господи, да си го дадеш, имам усата и трябва до века. Славете Господа! Защото е благ.
защото неговата милост е вечна. Кой може да изкаже мощните дела на Господа или да разгласи цялата му слава? Блажени са ония, които пазят правосъдие, и онзи, който върши правда по всяко време. Помни ме, Господи, с благословението си, което питаеш към людите си, посети ме със спасението си, за да видя благоденствието на Твоите избрани, за да се радвам с веселието на народа Ти, за да се хваля със Твоето наследство. Съгрешихме и ние, и бащите ни, беззаконие и нечестие сторихме. Бащите ни не разбраха чудесата Ти в Египет. Те не запомниха многото Твои милости, но се разбунтуваха при морето, при Червено море. При все това Бог ги избави заради името Си, за да направи могъщо, да направи познато могъществото Му. Казах, ще внимавам в пътищата си, за да не се грежа с езика си. Ще имам юзда на устата си, когато е пред мен нечестивият. Танах ням и мълчалих. Млъкнах и за доброто, и скръпта ми се увеличи. Разпали се сърцето ми дълбоко в мене, когато размишлявах хладна огън. Тогава проговорих езика си, казвайки: кажи ми, Господи, за края ми и числото на дните ми, какво е, за да зная колко съм кратковременен? Ето, направил си дните като педя и възрастта ми е като нищо пред Тебе. Наистина, кратковременен е нашия живот и трябва да внимаваме на живота си, ако искаме да бъдем между благословените. И така, да вземем сега и чашата. Господи, издигам тази чаша и си спомням за онази вечер, като малко преди да бъдеш предаден, след вечерята ти взе чашата и каза учениците: това е моята кръв на новия завет. Разделете я помежду си. Господи, ти проля кръвта си първо в Гецимания, а после на Голготския кръст. И тая кръв е кръвта на новия завет. И тая твоя кръв, сега ние си спомняме за нея. Тя ни очиства от всеки грех, неправда, беззаконие и порок. И затова те моля сега, поръси всеки един от нас, който ще пристъпи към тая чаша. Очисти ни от всеки грех, всяка неправда, от всяка наследствена обременение, от всяко демонично насилие. Очисти ни и освободи ни, Господи. И аз издигам тази чаша, за да бъде осветена. Алелуя. Господи, преосъществи това вино в Твоята божествена кръв. И заедно с това вино, всеки, който куси от тая чаша, да пие и от Твоята кръв, защото Ти каза: който не пие моята кръв, няма дял с мене. А който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен. И ние искаме всички, които ще вкусим от това вино, да имаме живот вечен. Алелуя. Преосъществи това вино. Духовният свят ние не виждаме и не вкусваме. Кръв човешка, но в духа си усещаме Твоята кръв. Амин. И затова те молиме, Господи, да не ни изгориш, защото Ти си огън за недостойните. Да, Господи. Ти си огън, който пояжда. Алилуя. Затова те молиме
изгори греховете ни. Изгори беззаконията ни. Изгори пороците ни. Изгори недостатъците ни. Алилуя! Слава да бъде на името ти! Господи, благодаря ти, че на мене грешника ми позволяваш да вкуся от тази чаша, от това вино. И аз изповядвам пред целия видим и невидим свят. Пред целия невидим свят ще пия заедно с това вино кръвта на моя Господ Исус Христос, пролята на Голгота, на кръста за греховете на целия свят и за моите грехове. Амин. Благодаря ти, Господи, че ме удостои да пия Твоята кръв. Вземи, брат Христо, и пий от това вино. Заедно с това вино помни, че пиеш кръвта на Исус. Вземи, брат Тодоре, пий от това вино и знай, че заедно с това вино пиеш кръвта на Исус. Вземете и раздайте на Божия народ. Амин. Словото на Господа е право и всичките му дела са истинни. Той обича правда и правосъдие. Земята е пълна с милосърдието Господне. Чрез Словото на Господа станаха небесата и чрез дишането на устата му цялото и воинство. Той събра като куп морските води, тури бездните и съкровищници. Нека се бои от Господа цялата земя. Нека благоговеят пред Него всички жители на Вселената. Защото Той каза и стана. Той заповяда и утвърди се. Господ осуетява намеренията на народите. Прави безплодни плановете на племената. Намеренията на Господа стоят твърди до века. Мислите на сърцето му и с род в род. Блажен онзи народ, на когото Бог е Господ. Хората, които е избрал за свое наследие. Господ гледа от небето, наблюдава всички човешки синове. От место обиталището си Той гледа на всичките земни жители, онзи, който създаде сърцата им, който познава всичките им работи. Никой цар не се избавя чрез многочислена войска. Силен мъж не се отървава чрез голямо юначество. Безполезен е конят за избавлението и чрез голямата си сила не може да избави никого. Ето окото на Господа е върху онези, които му се боят, върху онези, които се надяват на Неговата милост, за да избави от смърт душата им и в глад да ги опази живи. Душата ни чака Господа. Той е помощ наша и щит наш, защото в Него ще се весели сърцето ми, понеже на Неговото Слово, на Неговото свято име уповахме. Нека бъде милостта ти, Господи, върху нас, според както се надяваме на Тебе. Амин. Амин. А след вечерята изпяха химн. Алилуя! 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 Алилуя!
чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Иисус. Амин. Нека ви усъвършенства във всяко добро дело, Амин. За да вършите Неговата воля, Амин. Като изработва във вас това, което угодно пред Него, Амин. Чрез Исус Христос, Амин. На когото да бъде слава, Амин. За вечни векове. Амин. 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 И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С църквата му на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И по лицето на целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. По нови срещи.